Върн пушеше марихуана почти ежедневно, обаче често подменяше състава на приятелите си. Те бяха само мъже, посещаваха го късно вечер в стаята му, изтягаха се върху леглото му или направо сядаха по пода, докато той свиваше джойнт след джойнт под бръмченето на флуоресцентната лампа над бюрото си. Макар, че не говорех много по време на тези сеанси, все пак аз се чувствах успокоен сред безредието и задушевността, царящи в стаята на Върн чувствах се успокоен от неговото безгласно потвърждение, че ме приема такъв, какъвто съм, както и от усещането, че по някакъв начин бях успял да се здобия с честа да ме допуснат в техния таен кръжок. Оттеглях се в извисяващата, сладка празнота на вцепеняването от надрусването, разговорите с другите ми се струваха прекалено нафукани, те замираха насред причудливите си, пък и твърде сложни изблици, едва ли не като някакъв кодиран език. Върно обичаше да говори за наркотиците, притежаваше завидни познания за тях, беше неоспорим, еродит за всички нас, тъй като знаеше как се отглеждат и събират. Аз пък, докато го слушах, неволно се замислях за страните, откъдето ги изпращаха, за полетата и терасите и собраслите с джунгли, планински склонове или за оазисите сред пустините, където се простират зеленеещите им середици. Замислях се и за местните селени, обути само с са сандали на бос крак, събиращи реколтата така, както се прибира кафето или гроздето, без да подозират за нас и за нашите ритуали при пушенето на тревата. Те само си вършеха ежедневната работа, като всички други работници по света. След броени седмици се утвърдих като редовен член на всички сеанси, организирани от Върн. Постепенно започнах да придобивам вид на заклет пушач на марихуана. Пуснах си дълга коса, а после и брада, като се стараех да поддържам собствени запаси, придобити чрез задигането на малки дози от сутрешните сбирки, свиквани само колкото да се подкрепим. Малко преди да влезем в залите за първите лекции, като че ли продължавах да пуша тревата не толкова заради насладата, а по-скоро защото страдах от несбъднатото обещание за нещо ново, значително и крайно вълнуващо. Или защото исках да изпитам нещо разтърсващо. Или пък заради визията, която бях очаквал да придобия, но която така си и остана несбъдната. Все повече и повече от времето, което прекарвах в надрусано състояние, си оставаше напълно загубено за мен, наистина без тежки последици, но като наследство за следващото денонощие получавах затъпяваща летаргия. Започнах да придобивам усещането, че тези седмици от моя живот са толкова изпразнени от съдържание, сякаш са изживени от някой друг. Веднъж след като се прибрах от стаята на Върн, се изправих пред огледалото и в първия миг не се познах. По-скоро видях някого, който доста приличаше на Върн и неговите приятели, но като че ли нямаше никаква връзка с представата, която аз имах за себе си. Краят на есенния семестър приближаваше и нашите сеанси, посветени на пушенето на трева, започнаха да се разреждат понеже се задаваха изпитите. У мен започна да се надига паника, защото бях отлагал многократно подготовката си за изпитите. Когато най сетне седнах пред учебниците, мислите, бучащи в главата ми като досадни насекоми, отказваха да се фокусират. Започнах да пуша трева сам в стаята си, с надеждата от начало просто да успокоя вихара на мислите си, но постепенно започнах да си измислям хиляди най-различни извинения най-често пушех просто излегнат върху леглото си, неспособен за каквато и да е работа. Не можех дори да излизам навън и въобще не можех да върша нищо друго, освен да лежа. Накрая си купих една дозина таблетки с амфетамини от един от диларите на тая стока в университетското градче. Синтетичната дрога, като че ли прочисти мозъка ми подобно на слънце, разпръскващо мъгла. Така затвърдих новия си дневен, по-скоро денонощен режим. Денем спях, Нощем учех, като се подкрепях от начало амфетамини. Завършвах сеанса на сутринта с някоя по-яка доза марихуана или хашиш. Светът около мен започна да се разпада. Оставаше ми само ученето, мъртвешкото спокойствие в университетското градче през нощта, както и пулсирането на адреналина, докато наркотиците превземаха тялото ми. Една нощ дочакахме първия сняг, снежинките прехвърчаха като фантастични светулки отвън край прозореца ми след което ни налегна сивото утро. Градчето и полетата на север от него се простираха чак до хоризонта, побелели, притихнали и смирени. Когато приключвах поредния сеанс, тялото ми се обливаше с спомените от това свръхнапрежение. Усещах се изцеден и отпаднал както телесно, така и духовно. Много часове прекарвах пред телевизора в общото помещение, за да зяпам екрана в някаква притъпена омая, а непресекващият поток от образи мешашваше след толкова продължителната ми самоизолация. Новините на ТВ каналите от Бъфало изобилстваха с кадри за сенатските разследвания около аферата от Аргейт, за драматичните събития в Чили и за петролното ембарго, за Спиро Егню и за Джералд Форд. Изглеждаше ми сякаш всички новинарски емисии следват една и съща логика, приличаха до сущ на телевизионните шоута, не липсваха нито добрите герои, нито ужасно лошите злодеи, а това възбуждаше у нас, зрителите, усещане за неизбежна и скорошна крайно драматична развръзка. Изпадах в странна неориентираност, когато се прехвърлях от моето небитие в света на телевизионните новини, докато бегло ги следях с изпразненото си като след треска съзнание, като че ли всички предишни месеци бяха за мен само някакъв неясен, трескав сън и сега трябваше наново да преоткривам света, който все още ми обягваше, оставаше си далечен за мен, като тези проблясъци от екрана, които виждах сред мрачината, стелеща се в общото помещение по време на късните вечерни предавания. Щом отмина и последният изпит, Върн ме покани да го придружа до центъра на града, до някакво място, което той отдавна познавал. Спомена за някакъв колеж или за нещо подобно. Трябвало да си набави оттам малко дрога. Взехме автобуса по Стилс Авеню а после с метрото продължихме до Блур. Щом слязохме на тази спирка, заварихме всичко окичено с коледни окраси, навред се усещаше, че коледа наближава. Хората изпълваха пероните по станцията на метрото, понесли обемисти турби и пакети с коледни подаръци, а високоговорителите ни заливаха с коледни песни. Най-сетне се спряхме на един от аглите на Блур Стрит, после продължихме още малко на запад до една сграда, приличаща на жилищна, макар че бе твърде висока и цялата от същия сив бетон, като административните сгради в Сентенил. В предния двор се извисяваше едра статуя на мъж, в чиято сянка кротко се бяха приютили двама мъже с кожени якета. Но макар да си крутуваха, те не пропуснаха зорко да ни огледат, щом доближихме до тях. И двамата държаха краищата на къси каишки, вързани за вратовете на немски овчарки, изглеждащи като техни естествени допълнения отбихме се само за да се видим с един приятел. Обясни им Върн. Казва се Том. Живее на третия етаж. Тогава единият от пазачите ни огледа от глава до пети с лека досада, след което ни кимна в знак, че ни разрешава да влезем. Щом се озовахме вътре, сградата изгуби много от своята импозантност, с която ми бе се сторила толкова внушително отвън. Наистина флоето беше просторно, с красиви стенописи, край които бяха окачени плакати на различни музиканти от 60-те години. А над тях някой бе изписал с ужасно ярък розов спрей Елвис, вечно жив. Имаше още много графити, повечето от които бяха абсолютно неразгадаеми или представляваха просто случайно нахвърлени черти, фигури, маски и цветни цапаници. Във въздуха се разнасяше дъх на какво ли не. На преждевременно повехнала новост, на износени килими, мокети и тапети – на много места обгорени от фасове. Таванът беше зацапан и изронен от опадалата мазилка. В един от тъглите бяха струпани филтри от цигари и накъсани хартийки. Изчакахме няколко минути, докато дойде асансьорът. Хайде да влезем, потканиме върн. Качихме се по зле, осветеното стълбище до третия етаж и свихме по дългия коридор. В единия му крайни сепна малко дете, съвсем голо, седнало на пода да си играе, подмятайки големи шарени гривни. Докато го зяпахме очудени, от врата на най-близката стая се подаде жена, облечена само в саронг на цветя, който не прикриваше нито голите и гърди, нито оголения и корем. Тя се наведе да вземе детето и гърдите и се залюляха. Като се обърна, миметна безразличен поглед, след което се скри зад вратата. Това място е доста диво, отбеляза Върн. Върн почука на една врата в другия край на коридора отвори му висок, мускулест мъж в джинси и кафяво кожено сако. Косата му беше вързана отзад на дълга опашка, като на индианец. О, Върн, драги мой, говореше провлечено като кореняк американец. Толкова много време мина. Стисна яко ръката на Върн, може би, за да покаже, че няма нищо общо с царуващото наоколо всеобщо разложение. Но когато Върн ме представи, енергията на непознатия, домакин, не се пренасочи към мен а остана изцяло запазена единствено завърн. Все едно, че аз изобщо не присъствах. Още един от твоите новопосветени. Влязохме в голяма, зле осветена всекидневна или стая с общо предназначение. Прозорците й бяха засенчени с вестници, а мебелите, износени и канцеларски, бяха доста оскъдни. Оттъгала една немска овчарка, завряна в обемиста кошара от плетена трастика, ни изгледа подозрително и заръмжа зловещо и ниско като тътен от далечна грамотевична буря. Какво му става на това куче? Попита Върн. Том се охили. От кога кръкът ти не е стъпвал тук, синко? Няма по-добро средство от немската овчарка срещу проникването на обирджии. Чувството му за хумор ми се стори непонятно и доста особено. Поведени нататък към следващата стая по един полутъмен коридор. Рамката на вратата беше обиколена сивици от засъхнала пяна, от онази, която монтажниците използват за оплътняване на фугите. Вратата се затвори зад нас с приглушено съскане на сгъстен въздух, като херметично оплътняваните врати по самолетите. Вътре видях едно бюро, звезда върху него, до него легло и няколко лавици, плътно запълнени с книги. На една от стените бе окачена маска от черно дърво, може би африканска или индианска, изобразяваща ужасено лице в мига, в който надаваше страхотен писък или вик. Том отвори един скрин и измъкна миниатюрна стереоредба. С чевръст, жест, издаващ, че многократно е повтарял тази операция, избра един албум от въртящата се поставка. После със същите уверени движения извади една кесия от чекмеджето и започна да свива първия джойнт. Приближих се до една от лавиците с книги, приседнах на пода пред нея и започнах лениво да се озъртам наоколо. Само, че заглавията на книгите ми се сториха също толкова неразбираеми, колкото и хуморът на Том. Твоят приятел май обича да чете, каза Том на Върн. А пък си мислех, че четенето на книги вече е излязло от мода. Да, вике умна глава. Не можех да проумея, защо Върн бе останал с подобно впечатление за мен. Няколко минути пушихме сред пълно мълчание. Междувременно Том измери на везната нашите дози надрусан порядъчно, аз не можех да се оттърся от мъчителното чувство за голяма заплаха. Може би от том или от кучетата, с които явно бе пълен този жилищен блок. Или пък просто тук витаеше нещо, което още не можех да определя какво е. А може би просто се дължеше на доскоро при повдигнатото настроение, което сега внезапно бе спаднало. Преди да ни връчи кесиите, Том извади от чекмеджето един мускал и изсипа от него в дланта си две малки хапчета. Това е кралска микродоза, обясни той на Върн, за домашна употреба, като малък коледен подарък от мен. Той уви хапчетата в къс фолио и ги пусна в едната от турбите. Не знам, с тази дрога всъщност още нямам опит, призна си Върн. Защо не дадеш и на Вик, но Том само нехайно свира мене. Сам се оправя и с него. Не искам после да ме обвиняват, че развръщавам младите подаде ми предназначената за мен кесия, след което взе парите, които му подадох. Давай го по-кротко с тази стока, момче, предупреди ме той. За пръв път се обърна пряко към мен. Навън, с приближаването на нощта, студът бе станал още по-режещ. Можеш ли да повярваш, че действително съществува място като това? Каза Върн. Толкова беше различно, когато тук живееха само студенти и така нататък. Господи, внимавай! Пази стоката от кучетата! имах чувството, че ние някак си се бяхме смалили след това посещение, понесли дребните си покупки, които гарантираха бъдещите ни също и дребнички увлечения, без никаква перспектива, освен най-простичкия стремеж да се надрусаме здравата. Чудех се какво още ме свързва с върн. Как така бяхме прекарали толкова много часове, потопени в иллюзията на споделената и от двама ни страстна отдаденост. Защо си бях въобразил, че той е толкова навътре в нещата, когато в края на краищата се оказа, че неговият живот е също толкова дребнав, колкото и моят. И макар в него още да откривах някакво съвършенство, най-вече заради щедростта му, аз и сега бях готов да заплатя произволна цена, само и само да бъда като него, да притежавам неговото усещане, че целият свят е мой дом. На следващия ден, заминах за Марси с автобуса. В Лондон звезда трябваше да сменя експресния автобус с местния, така че разполагах с малко време да поскитам и с уличките около автогарата и да изпуша един джойнт. После се огледах в прозореца на автогарата, с дълга коса, брадат и надрусан. Изплаших се от собствената си външност, като се качих в автобуса, взех багажа си, слязох и веднага измъкнах самобрасначката си и пяната за бръснене от куфара втурнах се в тясната туалетна и се заех да се бръсна с пъргави движения, като астронавтите от телевизионните предавания, борещи се с безтегловността. Не след дълго по брадата, останаха само дребни следи от пяната, които почистих с бавни, методични движения с самобръсначката. Сега отражението ми в огледалото беше на по-млад мъж, подобно на постепенно изясняващите се образи върху полароидните фотографии. Отново изпитах някакво необяснимо при повдигане на настроението си, може би защото бях прекрачил невидим прак, разделящ моето настояще от моето минало. Звезда става дума не за столицата на Великобритания, а за едноименния град в канадската провинция Онтарио на 100 км югозападно от Китчанар. Бележка на преводача, когато изкочих навън, вече се бе смрачило и автобусът бе започнал маневрите сред оголените силуети на дърветата, за да излезе на шосето, виещо се сред голото заснежено поле някаква възрастна жена в пълто и рокля на цветя беше приседнала на стола до вратата в предверието на туалетната, измъчена от чакането. На всичкото отгоре отвърна очи от мен, докато минавах покрай нея, а пък аз се изчервих от срам, като че ли бях заловен в някакво престъпление. Отвън имаше още половин дози на пътници, отпред двама по-възрастни, зад тях една по-млада жена, и най-отзад два мина дългокоси тинейджери. Порази ме откритието, че нищо не можех да кажа за тях. Нито откъде идваха, нито къде отиваха, нито за какво си мислеха. Нали бях прекарал по-голямата част от живота си в тази равнинна земя, ала все още се чувствах тук като чужденец, много малко знаех за живота, който кипеше тук, не само в този автобус с наполовина загасени светлини вътре, но и в тези едноетажни градчета. Много малко знаех и какво се спотайваше зад прозорците на фермерските къщи, покрай които автобусът профучаваше, увлечен в поглъщането на десетките километри по магистралата. Не можех да се отърся от усещането, че навлизам в чужда страна. Накрая се отпуснах уморено на седалката и скоро задрямах, все още под въздействието на наркотика, унесен от топлината на вградените към вентилаторите нагреватели. Спомних си за един телевизионен филм, в който един мъж заспава в влака и като се пробуди, се озова в някакъв град от миналото. Май се казваше Уилуби, беше провинциално примитивен, но иначе залят от светлини. Помня, че този филм пасваше с моите юношески надежди тогава. Накрая мъжът реши да слезе от влака, за да прекрачи в царството на бляновете си. Ала се оказа, че вместо това се бе устремил право към смъртта си. Но в бляновете си, в миналото си, той крачеше из този непознат град тъй уверено, сякаш за него смъртта бе само едно прекрачване от един живот в друг или дребна цена, която трябваше да заплати, за да навлезе в друг свят, по-близък нему, дори от родния му дом. 19 глава. Баща ми ме чакаше на автогарата. Почувствах се много неудобно от това, че ме очакваше там, при свит от студа край колата си като някой лакей. Щом ме видя обаче, той мигом помръкна. Я се виж на какво си заприличал с тази коса, щом долових, как от гласа му се стопиха последните остатъци от намерението му да се държи добре с мен, разбрах, че пак бях провалил всичко, защото му бях напомнил за неспособността му да се справя с моите увлечения. На бъдни вечер се събрахме в нашата къща. Въгъла на всекидневната бе поставена една доста ефтина и малка коледна елха. Под нея нямаше подаръци, а само едно коледно украшение, при това от пластмаса. Той имитираше яслите във Витлеем – където се е родил младенецът, Исус, в пелени сред сламата, и тя имитация, изработена от найлонови нишки. О, ето го нашият Вагабонтин, провикна се Джелсомина, щом ме зърна. Тя вече имаше три деца, беше наддала на тегло и се държеше като напълно зряла и уравновесена жена, добронамерена и в същото време склонна да ме опреква. Сега с тази коса си заприличал на онези там, Битълс, но в настроението на хората се долавяше нещо престорено, по застиналите им физиономии долавях дори леко насилено приятелство. Опитах се да си се представя като един от тях, някои с когото могат да се разбират и погаждат, но така и не успявах да научвам правилните жестове или думи. Дори на италиански говорех с мъчително напрягане, може би защото устата ми отказваше да произнася лъжи. Е, как е там, в Торонто? Добре е, бих казал. И макар отчаяно да ми се искаше да ги гледам с презрение, в същото време много добре съзнавах, че аз бях този, комуто нещо не достигаше и че нямаше да успея да открия друг свят, за да го противопоставя на техния. За коледа баща ми ми даде чек за 500 долара, но ако пак се върнеш с коса като тази, да знаеш, че ще спиш на улицата помислих си дали да не върна чека, но не успях да събера сила, смелост, гняв дори, за да го сторя. Само с горчивина осъзнавах колко се бях отдалечил от него, как той въобще не ме разбираше, макар да ми желаеше само доброто. В края на краищата се заключих в банята и си подстригах косата. Леля Тереза се пошегува, че това подстригване струва на баща ми 500 долара. Следващият път ще се прибере силно брадясъл и това вече ще ти струва цяла хилядарка. Хеме, да, ще я видим ние тази работа. Баща ми отново беше с и лицето му пак бе мрачно, най-вече заради закачките на Леля Тереза. Май остана огорчен от тъй бързата ми капитулация пред него. Вероятно бе очаквал да се съпротивлявам по-сериозно. Струваше ми се безсмислено за връщането ми за коледните празници от дома. Бях си въобразил, че ще намеря някаква смътна наслада в прибирането при баща ми и Леля Тереза, някакъв стоплящ домашен уют, и проче, както и връщане към себе си. Ала сега се чувствах още по-зле, лишен от опора и солидност като въздуха, без контури. На никого не се обадих, защото не можех да се сетя за нито един съученик, когато да исках да видя. Вместо това оставах като прикован пред телевизора до късно вечер като някой, който се крие от някого. Денем работех с Роко и Доменико във фермата, трябваше да се подгряват оранжериите с пара, за да се подготвят за зимната реколта. Това изискваше да се опъват дълги полиетиленови ленти върху лехите по цялото им внушително протежение, за да се надигнат като пипала на гигантски чудовища, докато парата ги надуваше отдолу. Разговорите между нас си оставаха напрегнати като между непознати, докато накрая, като се изключат диалозите, посветени на текущата работа отстъпиха пред мълчанието въпреки толкова дългите работни часове. В неделята след коледа посетих Рита, бях и купил подарък – един транзисторен радиоприемник. Според мен беше подходящ избор за нея, защото сега навлизаше в тинейджерските си години. Това е много вежлив жест. Одобри избора ми госпожа Амхърст, но побърза да го прибере в някоя от стаите в приземния етаж, веднага след като Рита отвори пакета. Останах насаме с Рита във всекидневната. Седях на стола срещу нея като някакъв непознат посетител. Дочувах звуците на телевизора от стаята, която беше в съседство. Досетих се, че Елена гледа там някакво телевизионно предаване. Въобще не ми се обади, за да ме поздрави. Как е училището? Добре, бих казала. Вече долавях познатата бездушна нотка в интонацията й. Нали тази година си в седми клас? Да. В класа на госпожа Милър, която е пълна скука, и ужасен педант. Поговорихме няколко минути все в този дух, но накрая тя започна да става нетърпелива, да се намества в стола си, да докосва ненужно подгъва на роклята си и отново да се намества. Изглеждаше ми обременена, уклончива и разсеяна, сякаш предусещаше някакво очакване в мен, което не можеше да удовлетвори. Ами тогава да се надяваме отново да се видим към Велик ден или горе-долу тогава. Исках само да ти донеса подаръка. Благодаря! щом се прибрах от дома, се изтегнах в леглото си и спаднал в нещо като вцепенение. Опитах се да почета. А после реших да се изкъпя. Останах задълго съвсем неподвижен във ваната, като оставих водата да се надига, докато не покри бледата инертност на тялото ми като слой стъкло. Реших на сутринта да взема автобуса за Торонто, въпреки че се падаше в навечерието на нова година. Както желаеш, свира мене баща ми, раздразнен от решението ми. Може би подозираше, че просто искам да изклинча от работата във фермата. Не ми се вярва учебните занятия при вас да започнат толкова отрано. Там ме чака една работа, която съм влажен да довърша. И така на сутринта ние се разделихме, пак така мрачни, както и когато се видяхме при пристигането ми от дома, докато мълчаливо отидохме до автогарата, откъдето потеглих обратно към университета. Върнах се в студентското градче рано след обед. Нашето общежитие беше празно, Коридорите постееха, кафенето затворено за празниците. Въпреки арктическия студ, отидох до търговския център, който поне беше съвсем наблизо. Купих си нещо за ядене, включително и един хляб, но като се върнах в стаята си, оставих храната в кесията и вместо да се нахраня, свих си един джойнт, а сет не изпуших и още един. После се запътих към общото помещение, за да прибера хранителните продукти в фризера, Монтиран там за ползване от студентите, както и за да позяпам малко телевизия. Заварих там неколцина от китайските студенти да варят своите супи. Бяха използвали от сенчестото си съществуване, възползвайки се от отсъствието на обичайната навалица, та сега бяха плътнали като скакалци. Като влязох вътре, във въздуха се разнасяха всевъзможни звуци, обичайно съпровождащи всякакви готварски процедури пържене, варене, задушаване като особено шумно свистеше парата. На всичкото отгоре като съпровод и оживеното чороликане на техния неразбираем език. Като ме съзряха, настана неописуема суматоха, сякаш бяха спипани на местопрестъплението. Аз само напъхах храната си във фризера и веднага се оттеглих в стаята си, отдавна служеща ми като единственото мое убежище. Реших да опитам наркотика, който си бях купил от Том. Но след като не усетих нищо, макар да изтече около четвърт час, Взех втора доза. И тогава, почти неосетно от начало, кръвта започна все по-бясно да пулсира по артериите ми. Чак зъбите ми затракаха като спонтанна челюстно-мускулна реакция при удар от електрически ток. Ако бях поне малко поизчакал с втората доза, щях да постигна сравнително постепенно извисяване, чрез поетажно разкриване на всички тесни пътечки и ситни стъпки, водещи до края на всички неща. Облякох си пълтото и излязох навън. Закрачих през одеялото от девствен сняг към малкото езеро пред главния вход на студентското градче. Напредвах тъй забързано, че студът като че ли се пръскаше като вода от двете ми страни, за да ми стори път. Щом стъпих върху леда, той простена под тежеста ми, като този смразяващ пукот продължи да съпровожда всяка моя следваща крачка. Нагледно си представях как пукнатините ме следват, плъзвайки във всички посоки от следите, оставени от моите крачки. Не можех да се отърси от най-мрачното предчувствие. Как ще се добера до някое място с опасно изтънял лед, за да се сгромоля съм в ледената вода. Ала не се сбъдна. За това, щом се добрах чак до средата на езерото, легнах върху леда, разпрострял ръце и крака, както орлите простират крилете си, нямо загледан в осеяното с мъждукащи звезди черно небе. Снегът не ми се стори нито студен, нито топъл, а небосклонът нито празен, нито изпълнен с светлинки, притворих клепачи, а под тях заплуваха моите смътни и хаотични видения. Кой знае откъде си припомних една поема? Дали не беше от гимназията? За една старица, индианка, която се оставила да умре насред студа. Спомних си още как учителят ни описваше подробно как топлината бавно напускала снагата й за да се вкочаняса до смърт. Дълго лежах така с затворени очи, и части от тялото ми май вече бяха отвъд границата на разпадането, като ледени късове, откъртвани от водите. Тогава се разнесоха някакви звуци, може би шумове, породени от смътните ми блянове. От някъде се появи светлина, която бързо ме заслепи. Да не си се побъркал, синко, надигнах се. Срещу мен бе застанал непознат мъж с фенерче в ръка. Исках само да се порадвам на снега, смотолевих аз. Какво рече, беше пазачът. Постепенно осъзнах, къде се намирам, сред камарите от сняг насред вледененото езеро, а в далечината се мържелеяха очертанията на университетските сгради и зад тях нашите общежития. Просто излязох на разходка, извиках прекалено високо, може би, но все пак разбираемо зарадван за миг от иллюстрацията на пълна безсмисленост, която представлявах тогава, на следващия ден, навръх нова година, спах непробудно до три следовет. Усещах главата си напълно изпразнена. Щеше да се пръсне от болка. Дори си представях абсолютно точно как се разхвърчават парчета от нея, плът и кости, като черепа на Джон Кенеди. Трябваше да сложа нещо в устата си, но не ми достигаше воля. Та вместо това похапнах само малко от това, което бях скътал в фризера в общото помещение. А после си изпуших един джойнт и прекарах остатъка от деня, все още порядъчно надрусан, в полубудно състояние пред екрана на телевизора в общото помещение. По едно време цъфнаха двама китайци, но като ме зърнаха, само си взеха нещо за ядене от фризера и на бърза ръка се изпариха. Искаше ми се да се завърнат с техните шумно приготвени азиатски манджи и оживено бърборене. Даже се замечтах, как ще ме забъркат в някаква тяхна коледна приказка за неочаквано просветление за смисъла на живота която ще ме оживи, тъкмо когато бях достигнал до предела на отчаянието. На следващия ден реших да се поразтъпча до центъра, а също и да си набавя още дрога от Том. Перспективата за някаква цел ме оживи. Но когато се добрах до сградата, в която живееше Том, заварих многолюдна тълпа, струпана на тротуара пред входа. Някой бе скочил. Тялото още лежеше на паважа, сгърчено като чувал в средата на опразненото пространство, заобиколено от стихналата тълпа. Може би беше жена или дете, макар че някой бе покрил трупа с едно пълто и се виждаше само тила на жертвата, черна коса, подстригана на черта, под която надничаше бледа кожа. Тънка струя кръв се точеше по паважа около главата, но беше доста бледа и едва забележима върху тъмно кафявия, мокър паваж. В тълпата цареше някакво необяснимо, странно напрежение, нещо като приглушена и мрачна възбуда. На всяка нова година има по един-два случая, изрече някой. Не изглеждаше както си го бях представил, внезапно се беше оказало толкова земно и същевременно смразяващо. Тълпата, странното напрежение, сгърченото анонимно тяло, върху паважа като в сцена от филм, като нещо напълно нереално и толкова далеч от мен. Но нали тя също е имала свой живот, както и аз, движила се е, мислила е, била е човешко същество ала все пак е дръзнала да прекрачи празнината, отделяща мисълта от действието, била е способна да разтвори прозореца и да полети над бездната. Дойде полицията, а после и линейката. Хайде, разпръснете се, шоуто свърши. Продължих от сградата нататък към центъра. Започна да вали сняг, снежинките се вихреха сред светлините от уличните лампи в ледено студения полуздрач. Исках само да бъда някъде на топло, някъде вътре, някъде сам. Спрях се да хапна нещо в ресторанчето на Харви. Мъжът в сепарето до моето измъкна от джоба си една на картина на Христос, или май беше някаква коледна реклама. Внимателно я оглади с длан и накрая пак я сгъна грижливо. На следващия ден Върн се завърна от коледната вакансия и се спря пред моята стая. Здрасти Вик! Как минаха празниците? Горе-долу добре, но докато изговарях тези съвсем кратки думи, не успях да прикрия мъртвилото в мен. Чертата между настоящето и бъдещето, между това кой бях аз и кой си въобразявах, че бях, вече ми изглеждаше размазана. Виждах само безкрайното увековечаване на нещата такива, каквото бяха, моите дребни иллюзорни заблуди, моите стръмни спадове. И тогава си казах мислено, ще го направя. Изглежда, нямаше нищо между мисълта и действието, освен празната бездна. Бях стигнал до точката, откъдето оставаше само последната крачка. В коридора на университетската клиника окачиха съобщение. Вече стотици пъти бях виждал подобни съобщения, така че не очаквах сега нещо да ме касае, но кой знае защо точно това съобщение ме порази. От няколко дни кръжах около тази идея, като около опасен противник, опитвайки се да налучкам слабите му места. Така един ден се стигна до това, че се озовах в канцеларията. Посрещна ме приятна сърдечна служителка, макар и настроена леко снисходително. Какво мога да направя за вас? Трябваше да попълня някакъв формуляр. Представях си какво впечатление бях създал. Поредният случай с психични отклонения, мрачен тип, не бръснат при това, със търчаща във всички посоки коса, неравна вследствие на безмилостното подстригване, извършено лично от него. Прикрепихаме към една млада жена, в широка пола, с десен на цветя и блуза от муселин. По-скоро приличаше на хипи. Здравей, Виктор. Аз съм Марни. Последвах я по тесния коридор, сетне по още един. Тя напредваше бавно и спокойно, но с дълги крачки. При всяка крачка бедрата й потрепваха леко под тъканта на полата. Ще трябва да ме извиниш за кабинета ми. Започна тя. Длъжна съм да го поделям с още една студентка. Поравно. Усмихна ми се притеснено. Нейната прямота ме принуди да се почувствам неловко, да си помисля, че тя допуска някаква близост между нас, към която аз те първа трябваше да привиквам. Кабинетът ти представляваше малка, семпла, скромно обзаведена стая. Две метални бюра, подравнени покрай стената, сякаш бяха оставени там на склад. Настаних се върху дивана с тапицерия от черен винил, а Марни седна срещу мен на стола до бюрото, подвила крака под седалката. И така, за какво искаш да си говорим? Бях обмислил стотина възможни отговора на този въпрос, ала сега всички те ми се сториха до един фалшиви. Именно защото ги бях обмислял. Не зная, мисля, че не се чувствам много добре и така нататък. Емоционално или физически? Емоционално. Марник им набавно и утвърдително, създавайки впечатление, че играе ролята на опитен и безпристрастен съветник. Какво ще кажеш за това, което изпитваш? Терзая ли те тъга? Депресиран ли си? Не знаех какво да отговоря. Случило ли се е нещо? Нещо, което може да те е направило депресиран? Не, не зная. Просто нещата не потръгнаха много на добре. Започнах да пуша трева и така нататък. Всичко започна доста зле. Бях я подтикнал да ме възприема като мълчалив, труден за разбиране и до някъде простодушен. Лично аз, докато разговарях с нея, не можех да се отърва от усещането, че играе някаква роля, че се представям за по-друг човек. Продължихме да обсъждаме училището, приятелите ми, всичко свързано с дрогата, ала онова, което споделях, си оставаше едновременно истина и някакси не по темата. Моите проблеми, отразени в моите изповеди, сега започнаха да ми се струват много по-ясни от преди. Чисто и просто аз бях самотен, срамежлив, депресиран, но към края на сеанса тя протегна ръка и я отпусна върху коляното ми. Звучиш ми наистина като някой от скитниците, рече тя, и в тъжно гледащите й очи прозираше искреност. Толкова проникновено разпознаваше това, което ме измъчваше, че гърлото ми се стегна от задушаващите ме емоции. Започнахме да се срещаме всяка седмица. След първите няколко сеанса обзелата ме в началото надежда за някаква предстояща промяна започна да помръква. Причината бе, че очаквах от нея да ме хване за ръка, и да ме преведе през моя собствен живот, както става във филмите, за да се стигне накрая до някакво окончателно решение, което да уреди всичките ми проблеми. Ала всеки нов сеанс на Марни наподобяваше ново начало, което неизменно водеше до същото препъване в моята разговорливост, до моите вечни увъртания и недумлавки. Някак си все не успявах да улуча болезнената си точка, която би отприщила истината за случващото се с мен, като вместо това винаги се стремях да го усуквам. И често стигах до състоянието, от което по-нататък не можех да продължа да се изповядам, не можех да облека в слова това, което изпитвах. А отчаяно търсех спасение в по-обичайното и по-лесно приемливото, като трескаво се питах какво ли може Марни да очаква от мен. В началото ме крепеше надеждата, че в края на всеки сеанс ме спохожда неизказано дълбоко облегчение. Аз често се обърквах, и едва успявах да измънкам по някоя и друга фраза, защото ми бе трудно да подбера дори две логично свързани изречения, откровени и помагащи на Марни да разкрие нещо повече за мен. Накрая действително изпитвах облегчение, понеже времето на сеанса най-после изтичаше и аз бързах да се измъкна навън, оставяйки най-лошото от моята същност в кабинета на Марни за следващата седмица, с отехата, че чак тогава щях да му мисля как да продължа. Много беседвахме и за моята склонност към самоубийство. Отначало бях крайно сдържан по тази тема, понеже се опасявах да прекрача границите, които може би са приемливи за марни. Но тя прояви изненадващо разбиране. Имал си право да решиш, че е трябвало да се самоубиеш. Някои хора правят именно този избор. Но искам да ми обещаеш, че преди това на всяка цена ще ми се обадиш – ако се почувстваш много близо до този решаващ избор, навсякъде и по всяко време ще ти дам номера на моя домашен телефон. Нещо в мен като че ли се присви, като осъзнах, че това означава на практика да прехвърля моята отговорност върху нея, сякаш тя само с едно махване на ръката призна правото ми да сложа край на живота си, с което спечели доверието ми. Ала дори и моментните затруднения, породени от този порив, който може би все пак бе само плод на въображението ми, вече ме подтикваха да възприемам всичко случващо се при сеансите като някак си неправдоподобно. Това се повтаряше всеки път, когато се замислях за него. В един от аглите на кабинета на Марни имаше специален кът, заслан с дебел матрак, където ние се занимавахме с физически упражнения. По нейн знак, аз заставах само на един крак, като с едната си ръка леко се придържах към рамото на Марни – но само колкото да не загубя равновесие. Тя ми позволяваше да се отпусна върху матрака, когато се уморявах. После заставах на четири крака, а ръката на Марни ме придържаше отдолу за корема като фиксатор за центъра на тежеста ми. Оказа се, че Марни гледа на човешкото тяло, като на някакво своеобразно удължение на земята, защото непрестанно ми повтаряше за възстановяване на връзката с земното притегляне. И действително се оказа, че имаше нещо успокояващо в този поглед към нещата, придаващ някаква животинска освободеност, един вид телесна лекота, като на душата се заделяше твърде малко място, само колкото да служи като последно убежище за бавната самозабрава на тялото. Но докато се мъчех да схвана нещо от нейните, тъй особени теории, аз някак си все не се умявах да се подчиня на тази нова за мен вяра, за да се окажа всецяло проникнат от самозабравата. Веднъж, по време на поредното физическо упражнение, Марни ме повали на пода и тогава без никакви обяснения се метна върху мен като тежък чувал. Гърдите и слабините й се притиснаха о мен, като тежеста и бавно ме свлече още по-надолу. И макар да си мислех, че съм успял да отгадна нейното намерение. Аз знаех, че трябва да внимавам да не изкрещя, за да се отърва от натиска й. Дори и тогава не ми се отдаде да напипам истинския момент – при който инстинктът и мисълта се припокриваха. Мисля, че би била добра идеята да се опиташ да ме отхвърлиш от себе си. Имаше и други упражнения, както и игри на асоциации с думи или разиграване на различни роли. Следваше дребнаво педантично вторачване във всичко, което ми се бе случило през изминалата седмица, през миналата година и въобще през целия ми живот. Мъчително ми бе това хаотично ровене в миналото. Искаше ми се да изгреба всичко от себе си, докато се добера накрая до самото дъно на душата си, за да изкарам наяве целия си запас от гняв, ярост, ненавист и омраза с една дума. Всичко, което не се връзваше с понятия като самотен, срамежлив или плах. Обаче ехото, с което откликваше марни на моите реакции спрямо събитията, ме караше да ги възприемам от всяка гледна точка, като разбираеми, предвидими и подчинени на здрава логика. От всичко, което до сега чух от теб, стигам до извода, че ти не си се чувствал уверен, че имаш право да скъсаш с нея, че си бил като запленен от това, и че заради това в теб се е надигнал този гняв. Към края на поредния сеанс нейните твърдения не ми изглеждаха толкова като решение, насочено единствено към потапене в лабиринта на моето минало, а по-скоро като стремеж да се открие матрицата. В която аз още от самото начало на живота си бях започнал да подреждам всички явления и събития. Само, че този процес за мен винаги се съпътстваше от натрапчивото усещане, че се изправям пред нещо като мрачна пещера, чийто прак не смея да престъпя, или като черта, която не дръзвам да прекрача. Марни се заеда, да ме разпитва и за смъртта на майка ми. Всъщност, около тази тема се въртяхме още от самото начало на цикъла сеанси така че усещах как тя с учебникарска решимост ме връща назад към тези тъй болезнени за мен спомени. Ала макар да си мислех, че просто мога да изредя всички, свързани с смъртта на мама, факти спестеливи, лишени от каквато и да било сантименталност, разрези в спомените си, за да пресъздавам постепенно как майка ми изпадна в немилост и след това да продължа чак до нейната смърт, сега всичко това зейна като бездна в паметами. ми. Едва успях да си възстановя спомена за нейния образ, трудно си припомнях само отделни, епизодични подробности, подобно на неясни фрагменти от някакъв сън, както и ехото от стъпките и по коридора или онези две очи, които надзъртаха и зад леко открехнатата врата на обора. За миг дори ме споходи чувството, че цялата тази история не е реална, а е само моя измислица. Не зная, изрекох накрая аз. Мисля, че наистина не си спомням много за това, понеже съм бил много малък и така нататък. Марни седеше срещу мен, напрегната, ала в същото време необяснимо сдържана и замислена. Чудех се какво ли си мислеше за мен, опитвайки се да ме подтикне да се разкрия пред нея. И усетих как гърлото ми се сви от напрежение. Виктор, вгледай се в себе си, виж как си седнал. Бях се свил въгъла на дивана, с вдигнати нагоре колене, увил ръце около гърдите си, като току-що заловен беглец. Така реагираш всеки път, когато споменавам майка ти. Цялото ти тяло се присвива. Очаквах от нея да говори с по-сложни думи и фрази, да ми изтъква изводи, които не са толкова очевидни, а вместо това тя остави между нас да надвисне неловка тишина. Времето за сеанса изтече, Обяви тя на края. Постепенно наближи краят на пролетния семестър. Ние продължавахме както преди, но нещо се бе променило. Имах усещането, че напредвахме към постигане на пълно откровение. Сякаш бях попаднал под всевластната тирания на образа, който си мислех, че Марни си е изградила за мен. Имаше сложна динамика в комбинацията от очакване и недоверие. Очакване да чуя доброто и мнение за мен и недоверие, че ще доживея този миг същевременно я държах в напрежение да очаква от мен повече разкритие. А пък упорито се стараех да разкривам все по-малко от себе си. Въпреки това, продължавах да се ровя в живота си, понеже бях започнал да усещам, че визитите в нейния кабинет ми действат, макар и временно отморяващо сякаш окончателното решение за моята стойност, можеше да бъде отлагано благодарение на тези паузи. Лека по лека започнах да си намирам приятели, да се държа прилично по време на занятията. Мащабите на моето отчаяние започнаха да се стопяват сред грижите, с които бе запълнено ежедневието ми, за да се сведе то до моите традиционни, добре познати суетни и надежди. Нищо особено не се случи, но все пак всичко започна да ми се струва променено, не чак толкова, колкото се надявах, но бе на лице леко изместване на нещата, което ги направи по-поносими. Така стигнахме до последния сеанс. Марни току, що си бе взела изпита за магистърската степен и в края на семестъра трябваше да напусне университета. Но ми предложи, ако евентуално изпадна в беда, да я потърся в дома и. Ще се радвам пак да се видим, рече ми тя, като приятели. Добре. Ще е много добре. За миг и двамата замряхме неловко, когато се надигнах и я прегърнах. Сега оставай да се разплача, призна ми Марни и се засмя. Изглеждаше наистина развълнувана. Очите й блестяха. Не очаквах това от нея и като на забавени филмови кадри, цялото време, което бяхме прекарали заедно, отново се превъртя пред очите ми, но сега ми се стори много по-значимо, сякаш до сега ми се бе губил някакъв ужасно важен елемент, някаква критична възможност. Мисля, че ще можем да се видим през есента, казах аз. Ще бъде чудесно, но докато се прибирах в студентското градче, аз позволих на нейния образ да се изплъзне от съзнанието ми, като долавях единствено някакъв незначителен остатък от спомените си за нея. И всичко това бе примесено със странно гаделичкащо удоволствие и същевременно с чувство за вина заради раздялата ни. 20 глава У дома през това лято не можех да се отърва от усещането, че трябва наново да се нагаждам към всичко тук. Сякаш бях някакъв страничен посетител ново бе отношението на другите към мен, като към човек, който не проумява работата във фермата. Единствено Леля Тереза изглеждаше спокойна, държеше се с мен, все тъй небрежно и свойски, бъбреше на своя трудно разбираем жаргонен английски и на всичкото отгоре вече ме наричаше Виктор вместо Виторио – Нещо, което не помних да бе правила в миналото. Не мога да отрека, че се долавяше напрежение при това в няколко посоки. Изградихме още оранжери, по-точно три, на юг от новото котелно близо до резервуара за напояване. Баща ми и Чичо ми продължаваха да спорят все така ожесточено. Припомних си всички познати до болка фамилни обичаи, както и старите семейни неразбории. Грубиянското държане на Чичо Умберто спрямо жена му и синовете му, мълчанието на баща ми – Усещането за близост, когато седяха един до друг и двамата начумерени, с въсени вежди, докато се помръдваха мълчаливо на столовете си. Доменико се бе издигнал, тъй като бе станал партньор в управлението на новите оранжерии. Заради новите отговорности бе станал още по-мрачен и още по-сериозен, макар че от него все още тлееше старото му непокорство. Беше си намерил приятелка от Детройт. Веднъж я доведе на една от венчавките в градани едра, червендалеста блондинка с широки бедра и с бледа кожа. Няма да забравя как Доменико и нейният баща през цялата вечер се мусеха сякаш бяха сърдити заради някакъв отдавна мъждукащ и все отказващ да затихне конфликт. Нещо странно се случваше с Леля Тереза, която отново бе под влияние на своите отколешни религиозни увлечения. Тя никога не говореше за тях, въпреки че бяха на лице достатъчно доказателства. Списанията, за които се бе абонирала, както и събиранията, които посещаваше всеки четвъртък. Ала зад всичко това се криеше още нещо. Или може би само така ми се струваше. Залеля ми религията, като че ли беше нещо като отличителен знак, чрез който да покаже на цялото ни семейство, пък и на останалите италианци в града, че тя не е като тях. Липсваше и самодоволната благосклонност, която бе характерна за повечето вярващи. Останал бе само цинизъм подплатен с усещане за морално превъзходство. Тя все още се държеше приятелски с хората, винаги бе готова да се засмее, да изтърси някоя шега, ала въпреки това заплахата си беше на лице. В началото на лятото изпитвах силна привързаност към нея, защото тя ми се струваше единственият човек, с когото можех да бъда непринуден, да бъда този, който всъщност бях и същевременно да водя нормален разговор като между зрели хора. Но накрая стана ясно, че нейният цинизъм бе започнал да обсебва и мен. Още повече, че проявявах слабост да я подкрепям в повърхностния и поглед върху нещата. Тази година баща ми бе избран за президент на италианския клуб в Марси. Този факт никак не се връзваше с образа, който си бях изградил за него, понеже го възприемах като безнадежно осъкатен и някак си извън нещата. Ала ето, че бе успял да се уреди, да си проправи пътя, може би защото външно поне показваше качествата на преуспял бизнесмен. Не само, че бе създал просперираща ферма, но и бе одобрен за президент на италианския клуб през тази година. Новите оранжери му донесоха още 4 акра плодородна земя, скрита под стъкло. Една гигантска стъклена къща. Само неколцина от инглезите и холандците, както и 4 или 5 от най-старите италиански фамилии тук, имаха повече. На празненствата в клуба сега, той бе този, при когото идваха хората, пред него се изреждаха семействата, за да го поздравят, преди да започне празничната вечеря. С него се поздравяваха и мъжете, промъкващи се към бара. Всички му бяха гласували доверие. Това, което до сега в него изглеждаше като детинска намусеност, внезапно се превърна в знак за достоинство. Тъкмо това най-много уважаваха хората у него, че той неизменно оставаше предан на своето нещастие, на своя срам това будеше респект както почитането на мъртвите. Сякаш всичките му кости и мускули се бяха стопили от това напъване, след операцията по тялото му останаха само сухожилия и оскъдна мускулатура, като че ли някой скулптор бавно и упорито се бе старал да остави само най-необходимото. Нямаше нищо, с което да напомня за другите добре охранени италианци на неговата възраст в града. Около баща ми винаги се усещаше някакъв пълзящ безпорядък. Може би с напредването на годините, той бе знак на удобно безразличие или пък последната тайна на неговото по-истинско и не толкова амбициозно аз. Все пак това ме поразяваше и същевременно натъжаваше, възприемах го като срив на волята му, като заплаха срещу всичко друго, което бе придобил и запазил с толкова много усилия. Наскоро си бе купил нова кола, кобалтово син, олцмобил, страхотно комфортен, с всичките му там хидравлики и модни усъвършенствания, което за него представляваше невероятно себеогаждане. Но той продължаваше да се отнася и към тази скъпа кола с същата смесица от сурова емигрантска предпазливост и пренебрежение, та да, да не бъде упрекван, че си е позволил толкова скъпа новост. С една от старите ни покривки за маса на цветя заметна предните седалки под претекст да опази чистата пицерията. Това обаче не му попречи да оставя по пода да се валят стари сметки, църковни програми и празни котии от цигари. На всичкото отгоре вътре полазиха някакви дребни боболечки, пък и вечно оставаше кало от подметките на обувките ни. Баща ми сякаш упорстваше в това непрекъснато да поддържа вътрешното си напрежение, между стремежа да довърши започнатото, воден от смътната вяра в себе си, от една страна, и дребната – но всепроникваща апатия, която неумолимо го разяждаше отвътре. Например, след първоначалното увлечение и момчешкия плам, с който започна градежа на новата ферма, той бе позволил дори и в новото котелно да се появят тук-там признаци за хаос, на занемареност и на безредие. Макар, че понякога го обземаха спонтанни поттици, след които се залавяше да чисти, все пак бе оставил цялата ферма да се съсипва, то опадъкът постепенно започваше да наднича от тъглите, особено в разнебитения хамбар, от отрупаните с буклуци околности на водоема, от хаотично струпаните вектории и от ръждясващи железа, изхвърлени покрай синорите на нивите зад фермата. Къщата също отстъпваше постепенно пред вълната на запустение. Мазилката по стените избледняваше, тракотата по пода се износваше и пожълтяваше, кухненският плод загниваше заради влагата, която се събираше около ръба на мивката. Разклатените дъски по стълбището и в предверието бяха грубо заковани с гвозди. Дубките по виниловата тапицерия на столовете в кухнята бяха залепени отгоре с изолир бънд или просто бяха оставени да зеят, като от тях стърчаха късове от пълнежа. Леля Тереза се захващаше да чисти само от време на време. По лицето й бе изписана умора като на майка, която току-що е изпратила децата си на училище. Баща ми непрестанно се оплакваше от нея, но и в средните му се долавяше умора и примирение. Сякаш нищо от воинствеността на Леля Тереза не се бе сломило през годините, не бе притъпило нейния отказ да се впише в представата, споделяна от всички за ролята на стопанката на един дом. Само не си въобразявай, че ще се грижа за теб до края на живота ти и в заплахата й се долавяше непоколебимост, която я правеше да звучи напълно правдоподобна, и ме караше да си мисля, че тя е успяла да прозре как целият ти живот ще се окаже похабен, ако остане при нас, та за това мълком замисля бягството си. В банята ме посрещна всепроникваща влага, която бе започнала да разваля дори хоросана около ръбовете на ваната. Пърченца от него бяха изпопадали и оголваха металната мрежа отдолу и празното пространство зад нея. Докато се къпех, не преставах да си мисля за баща ми, за леля ми, Макар да си седях гол и самотен. Пред погледа ми се изнизваха всички години, през които те също се бяха капали тук, докато банята около тях бавно се е рушала. Веднъж не издържах и се разридах, бавно и безотешно, хлипанията се изтръгваха от корема и гърдите ми, като че ли над всичко се бе спуснал толкова гъст мрак, че нищо наоколо не се виждаше, а пък мъката ми край нямаше, тъй че никакви хлипания не можеха да я удавят. Може би за пръв път след края на учебната година, аз си спомних за Марни и за всички онези неща, които и бях наговорил. Прииска ми се тя също да можеше да преживее това, което изпитвах в този миг. И неприятно хладката вода в банята и ронещите се стени наоколо, и тази странна светлина, която се процеждаше тук, кехлибарена и нереална като есенен здрач след обилен дъжд. Няколко дни работих с баща ми по новите оранжери двамата монтирахме окачените стелажи към надлъжните подпокривни гради, докато Роко и Доменико напредваха след нас, заети с окончателното им закрепване. Имаше някаква колебливост в него, сякаш внезапно му се бе приискало да ме включи по-активно в цялата дейност. И тази колебливост висеше във въздуха помежду ни като мъчителен, но неизказан въпрос. Сега младите са по-различни, с тяхното учене и всичко останало. Но тук ти можеш да се научиш как е правилно да се върши всичко необходимо. Неговият несъвършен английски го правеше да изглежда уязвим и недодялан. През половината от времето ние просто се възползваме от шансовете, понеже не знаем какво може да повлияе на реколтата. Докато ти с всяка година ставаш все по-учен. Мислех си, че Роко и Доменико могат да изкарат някакви курсове, ама техният баща не ще и да чуе за това. Иска от тях само да му работят. Такъв бил. Рече той, неговият бизнес. Нарани ме да го видя толкова приказлив и едновременно с това засрамен от приказките си, може би търсеше начин да удовлетвори нуждата от разтоварване. Но аз не можех да му предложа нищо в замяна, исках само да бъда в добри отношения с него, но в същото време да се освободя от него, да очертая по-ясно линията, която ни разделя. В моята представа за бъдещето той нямаше място, а само задължението да остане на заден план. Не се видях срита до края на юни, защото до някъде се надявах да получа покана, която така и не пристигна. Накрая една вечер, кипящ от негодование, импулсивно се появих пред прага на семейство Амхърст. От там нататък, моите посещения се възстановиха според старите правила. Още при първото ми посещение, там, обаче, ме поразиха някои нови характерни подробности в този дом лепенките с изображения на крави и теленца по перваза под кухненския прозорец, изплетените на една кука покривчици, откривани дори в банята, и въобще всичките онези свидетелства за уют, на които досега не бях обръщал внимание, може би защото се засенчваха в паметта ми от образа на госпожа Амхърст. Но извън тези затрогващи впечатления не извлякох нищо приятно и нищо ново. Ако въобще в моите посещения се криеше някаква логика на учтивост, ако нещо ме тласкаше да упорствам с тях въпреки неловкостта, неудобството и тягостната скука, то бе единствено смътната вяра, че моята настойчивост все някак и все някога ще бъде възнаградена. Когато се завръщах от дома, ме обземаше чувство за вина, страхувах се, че татко може да прочете в очите ми спотайното признание, че съм го предал. Рита бе всичко, което имах в Мърси, нямаше нищо друго, което да ме задържа тук, нито моето семейство, нито отдавна зарязаните приятели, нито самото място, което никога не се превърна в мой дом. Така че моите посещения представляваха, може би, един вид очакване, както и израз на някакво мое желание да имам роля в бъдещето на Рита. Посещавах дома на господин и госпожа Амхърст веднъж или два пъти седмично, като се стараех да се съобразявам с дневния режим не само на Рита, но и на Елена, с техните уроци по музика с бирките на девическия кръжок Гърл Гайц с часовете по плуване. В моите очи техният живот изглеждаше безкрайно приятен, ала те продължаваха да коментират заетостта си извън училище с неприкрито отекчение. Явно бяха много по-щастливи само да си седят в къщи и да гледат телевизия. Стаята с телевизора си оставаше тяхното неприкосновено свърталище, където като че ли водеха някакъв свой различен и потаен живот. Недостъпен дори за неуморните претенции на госпожа Амхърст навред да налага своите порядки. Сега в този дом майче беше останала привилегията двете момичета да се държат като оттекчени зрели хора, повече скучаещи и по-съзрели дори от мен, застинали в очакването на някаква промяна, която ще ги преобрази и с която двамата Амхърст явно се бяха примирили. През пролетта Рита бе навършила 13 години и под блузите и роклите й вече се очертаваше сутиен, което й придаваше по-строг и същевременно леко комичен вид. У нея се усещаше мощен заряд от трудно потискана припряност. С движенията си, по детски импулсивни, сестра ми приличаше на някаква машкарана, ала все пак се умяваше в последния момент да ги озъпти, сякаш най-неочаквано си бе припомнила, че около нея бе започнало да се налива ново, зряло тяло. Отново си пусна дълга коса, имаше навика да вдига двете си ръце, за да прибира назад кичурите си. Разтваряше ръцете си като сгънати криле на птица, само лактите изтърчаха напред, може би, за да се показва и брани едновременно. Също както младите момичета в Италия, които докато говореха с теб, се придържаха към обичая да прикриват с длан устата си, за да не се види червилото им. С нея израснахме в безкрайно неловка обстановка, Избягвахме контактите, но телата ни си останаха заредени като полюсите на един магнит. Сега понякога тя ме докосваше с косите си, докато минаваше покрай мен или най. Изненадващо си позволяваше да се облегне на мен, докато седяхме на дивана в стаята с телевизора и сякаш някакво неизказано послание се предаваше между нас. Тя споделяше с Елена все същите напълно неразбираеми за околните шеги, и така те двете пак се залостваха в средата на своя сбъркан пубертет. Аз все пак оставах с чувството, че никой от нас с Рита не забравя за съществуването на другия, защото, щом се озовяхме в една стая, стаята моментално се зареждаше с излъчване от присъствието на другия, толкова мощно, че приличаше на пукота от статично електричество. При едно от посещенията ми, случайно, разбира се, успях да надзърна в деколтето на една от роклите без ръкави на Рита. Видях коравата дантела на сотиена й, както и подобната на месец сърповидната извивка на бледата й кожа. След това, естествено, старателно избягвах да надзъртам в пазвата й и не след дълго до толкова тренирах окото си, че задържах взора си върху фигурата й само заброени, мимолетно отлитащи секунди. При всяко подобно оглеждане, тя ми се струваше все по-забранена. Накрая се запечата в съзнанието ми само като бегли очертания, подобни на скиците във вестниците различните й образи мигновено прелитаха през съзнанието ми и въпреки, че старателно потисках волята си, само след броени минути бе възможно отново да се вторача в извивката на раменете й, за да спусна очи до вглъбнатината на шията й. С течение на времето, докато се опитвах да се вживея в ролята на вечно недоволния или поне безразличен съзрял мъж, ставах все по-дистанциран и в същото време все по-бащински настроен към нея между нас явно се бе срутил някакъв защитен екран. Познавахме се прекалено добре, за да се стараем да зачеркнем годините на нашата раздяла и всички свързани с нея формалности, които ни налагаха бруталните забрани за интимна близост между толкова преки кръвни роднини. Сестра ми умееше много добре да имитира любовните сцени от телевизионните филми, като рецитираше иронично баналните диалози, дори се преструваше, че припада от силни чувства на дивана до мен. В нея се долавяше някакво смътно познание по тези интимни въпроси, от което аз целият настръхвах. Още нещо ме безпокоеше. Сякаш показваше някакво презрение към мен или най-малкото осъзнаваше властта, която притежаваше над мен. Всеки опит за общуване между нас все повече заприличваше на премерване на силите с блъсък между нейната воля и моята. В един миг Рита бе способна да ме привлича, а в следващия най-внезапно и безмилостно да ме пренебрегне – Сякаш напълно е забравила за съществуването ми. Така се случи, че ние тримата, Рита, Елена и аз, се бяхме строили пред телевизора точно в деня, в който президентът Никсън се оттегли от Белия дом. Внезапно прекъснаха филма, който гледахме. На екрана се появи водещият на новинарската емисия, а след него и самият Никсън. Това е ужасно отекчително, веднага отсече Рита. Погледахме кадрите в продължение на още няколко минути, след което Рита се надигна и отиде да смени канала. Остави го, рекох аз, но тя започна да превключва поред всички канали. На всеки от тях показваха само Никсън, тя обаче продължи да търси нещо друго. Казах ти да го оставиш. Накрая превключи наука ведия пазона и най-после попадна на някакъв канал, където даваха филм. Едва тогава се върна на стола. Побеснях, за миг се поколебах дали да не я зашлевя, но оставих гневният ми пристъп да отмине като спазъм. От стола си Елена ме удостои с един бегал многозначителен поглед, а после тримата останахме така само споглеждайки се сред напрегнатата тишина. След няколко минути не издържах и станах без да отроня дума. Веднага напуснах къщата. За малко останах неподвижен в колата, за да изчакам кръвта ми да престане да бушува. Едва тогава дадох на задна скорост по алеята за автомобили до къщата на семейство Амхърст, но чух свирепо изкърцване на спирачки и моментално натиснах педала за моите. На улицата една непозната кола се бе заковала на метри от моята. После се извъртя рязко и шофьорът злобно ме изруга. Задник спрях чак на паркинга до стария път талбът. Ръцете ми още трепереха. Усетих как очите ми се наливат със сълзи. Не ми се искаше да ги сподавя, но и не можех да си позволя да се разридая. Внезапно ме налегна незапомнена слабост и за миг си помислих, че съм напипал истинската същност на Рита, което ме покърти по-дълбоко от всички останали неразбори в отношенията ни, повече дори от собствената ми ярост срещу нея, повече от нуждата ми да продължавам да се виждам с нея. Не желаях да оставам заслепен от този болезнен миг – когато всичко в мен моментално се обърна срещу нея. До края лятото посетих дома на семейство Амхърст само два пъти. Първият път останах да гледам някакъв филм по телевизията, бях потънал в мрачно мълчание, а Рита ми демонстрираше способността си да имитира пълно безразличие, но все пак като че ли се опитваше да кръжи около причината за нашия разрив. Може би бе необходимо много малко за да се оправят още тогава отношенията ни, може би само един дребен жест на великодушие и добронамереност. Жест разумен и всеопрощаващ, жест от онези, каквито е редно да се очакват от по-голям и по-зрял брат, какъвто исках да бъда за нея весел, безгрижен, съзрял и щедър, способен да намира изход дори от най-трудната и деликатна ситуация. Но вместо това, аз можех да й предложа единствено моята нацупеност, която все пак бе по-поносима от разяреността, пък и беше нещо като основа за общуване и може би бе по-приемлива от типичната за мен неловка свитост, която оставаше единствената альтернатива за поведение. После, към края на посещението ми, дойде моментът, в който двете селена отново започнаха да си разменят неясните си за мен шеги и подмятания и аз вече се оказах напълно забравен. За миг се опитах да се видя в онази светлина, в която Рита ме виждаше, да разбера нейното по-детски объркано възприемане на околните, очакванията и за това какво биха могли да поискат от нея. Прозрях как тя инстинктивно се отвръща от мен, като от въпрос, чийто отговор не можеше да налучка. Последното ми посещение бе в самия край на лятото. Поканиха ме на вечеря у семейство Амхърст. През цялата вечер цареше атмосфера, която недвусмислено подсказваше за окончателното приключване на съответния период, както и за неизказаното, но лесно доловимо облегчение при мисълта за предстоящото ми заминаване за университета. Странно бе отново да се съберем в стария, добре познат състав, като спазваме всички предишни формалности, но особено необичайно бе да се видят Рита и Елена да съблюдават етикета и да пазят тишина и благоприличие. Сякаш изведнъж отново се бяха смалили. В първите минути имах чувството, че те са по-чужди от мен на света на двамата Амхърст, по-зле от мен го разбираха, нещо в тяхната сдържаност ме подтикна внезапно да проумея колко чужди са те на атмосферата, царяща в този дом. Може би не ставаше въпрос само за дистанцията, която разделя децата от възрастните, а за нещо повече. Толкова необяснимо бе тяхното присъствие в един дом, на който те не принадлежаха. Ще е добре, като завършиш образованието си, да владееш някаква професия, каза ми господин Намхърст. Това беше голямата грешка в живота ми и тя ме принуди да се заема с този бизнес. Не мога да се оплача, с всичко се справям добре, но не мога да вложа душата си в работата. Накрая се оказва, че всичко се свежда само до печеленето на пари. Не говори глупости, Дейвид. Ти винаги вършеше точно това, което мислеше, че е правилно. Сега е различно. Хлапетата имат много повече шансове. Да, да, но винаги е все едно и също изненадващо бе за мен да го чуя да говори толкова откровено за себе си, да доловя в тона му нотка на разочарование и на горчива прямота. Преди да сервира кафето, госпожа Амхърст изпрати Рита и Елена на горния етаж, за да се заловят с домашните си. Преди да се качи в стаята, Рита се сбогува с мен. Предполагам, че скоро ще се върнеш към ученето и така нататък. Да, в понеделник. Е, мисля, че ще се видим по коледа или нещо такова. Не зная, може би ще се върна преди това. Целунахме се по бузите. Долових полаха на горещия й, ухаещ на мляко дъх. Е, добре, довиждане тогава. Имаше нещо различно в нея, някаква срамежливост или може би капитулация, докато се завръщахме отново в ролите си на по-младата сестра и на по-големия брат. След това се поотпуснах. Госпожа Амхърст ми поднесе във всекидневната чашка Шери, донесе и пепелник – явен признак, че ми се позволява да изпуша една цигара. В тази атмосфера на зрялост, двамата Амхърст ми се сториха преобразени, някак си не толкова съвършени, по-човечни може би. Госпожа Амхърст напълни чашата си, после пак си доля, докато неосетно, но определено, се напи лицето и придоби вид на нереална, кожена маска, а бърборенето извучеше истерично, докато преминаваше от своя заучен канадски-английски към британското си браштолевене. Изведнъж си я представих нагледно как седи около някаква кухненска маса в Англия, заедно с семейството си или с приятелите си, защото си личеше, че английската жилка в нея не беше някаква абстракция, а е дълбоко присъща. Ела си пак по-скоро, рече ми тя на вратата, като дори ме прегърна. Нещо немислимо до тогава. Ти на практика си част от семейството сега вече изглеждаше напълно пияна. Господин Амхърст стоеше до нея, зачервен от притеснение. Може би за деня на благодарността, отвърнах аз. Докато се връщах у дома, още бях под впечатлението за нейната преградка. Радвах се, че ще се прибера в университета, защото поне през следващите няколко месеца ще ми бъде спестена неловкостта, която неизменно щеше да тегне между нас заради нейното напиване. На следващия ден, докато се ровех в съндъка в мазето, за да си опаковам вещите, попаднах на роклята от рипсено кадифе, която бях купил на Рита преди години, сгъната под купчина стари ленени дрехи. Засрамих се, като я видях. Сега ми се стори много увехтяла, макар че Рита я бе носила само няколко месеца, преди да й стане тясна. Спомних си още как я бях скрил тук, по детски обзето от собственическо чувство, за да не я запрати Леля Тереза в купа с парцалите, защото исках сестра ми да я носи и да се чувства доволна от подаръка ми. Притиснах я до гърдите си, очарован от това колко бе малка. Не можех да си представя, че Рита е била първата, която е носила тази рокля. Не можех още да забравя и начина, по който тя се двоумеше как да реагира на подаръка ми. За пръв път се почувствах изоставен от сестра си, ненужен в нейния друг живот, Макар, че в нея може би все още имаше запазени остатъци от детинския инстинкт за вина. Накрая внимателно сгънах роклята, за да я оставя на мястото й. 21 глава През трите години в университета Сентенил усещах как постепенно все повече се сближавах с себе си. Виждах есенцията на това, което лека-полека успявах да изцедя от себе си подобно на дестилат, въпреки цялата каша, която преди това бях забъркал полученият краен продукт възприемах като живота, такъв, какъвто е в крайна сметка, или поне такъв, какъвто аз си го представях. Приличаше на суспензия, в която се просмукваха надеждите ми за бъдещето. Доста трудни за достигане подобно на стръмен планински склон, който е мъчен за покоряване. Но това бавно натрупване на изводи ми помогна да се пробудя, и да открия какво се случва с мен така, както човек понякога може да се вгледа в битието на друго човешко същество. Започнах да възприемам самотата си като мой дом, като мое убежище. Нали точно тя бе онова, срещу което най-силно се съпротивлявах. Ала ето, че се оказа, че тъкмо самотата ми помага да се съсредоточа и най-после да избистря всичко, което толкова отдавна ме мъчи. Проумях защо толкова ревностно диря убежище, за да се уловя за него като отдавник за сламка вече ми се струваше достатъчно само да си давам сметка за всичко това, за да мога да го понасям с известно достоинство. Разбира се, срещнах хора, в чието живот се намесвах, както например без Върн, като за кратко ставах част от света на всеки от тях. Макар, че примерът с свидетелстваше, че такива хора си оставаха за завинаги извън истинското росло на моя живот. Това, което ми изглеждаше като необходимост, да общувам с тях, бе всъщност само смътна идея, благодарение на която да почувствам като своя територия, съвкупността от представи, които тези хора формираха в съзнанието ми. Пътят ми се пресече също и с няколко жени, но отношенията ми с тях наблизаха в живота ми като сънища и накрая избледняваха също тях. Скоро интимността започваше да ме огнетява дори и когато прониквах в тях. Защото последващите моменти ми се струваха странно неправдоподобни на практика нито една от тези връзки не изтрая повече от броени седмици или най-много месеци. Накрая се изпаряваше окончателно. И това бе предопределено още от първата мисъл за близост. След това идваше ред на очакването за напрегната неловкост, а накрая се стигаше и до неизбежната раздяла. Това, което може би най-силно ме крепеше, беше моето обучение, усещането как знанието се загнездва, покълва, набъбва и окончателно се оформя в мен, като ми помага да си изграждам модели, солидни като сгради, водещи към някакви окончателни истини за всичко случващо се около мен. Реших да придобия магистърска степен по английска литература и наусетно станах експерт по този иначе чущ на мен език. Макар че това, с което литературата ме привличаше, вече не ми изглеждаше достатъчно, за да обеме целия свят. Заради това започнах да гравитирам и около курсове, посветени на други сродни дисциплини като психология, религия, философия, като повече се интересувах от тънкостите в мъглявото тълкование на текстовете, отколкото от особеностите на тяхната структура или стил. Светът и неговият постепенен напредък в сферата на идеите се оповаваше на полуките от историята и на логиката. Само, че аз не можех да се оттърся от привичката си винаги да се оглеждам за някакви пробойни, поражения и щети, примерно като в случаите – при които истината се оказва съвсем не там, където може да се очаква. Така се учих, че нищо не бива да се приема за даденост, тъй като съществуват само брутално и хаотично възникнали факти. През периода, който ми бе необходим, за да се дипломирам, почти бях преустановил контактите с семейството. Виждах се с нашите само за седмица или две около коледа, понякога прескачах до тях и по Великден, а също и за една, най-много две седмици през лятната вакансия. Не водехме редовни телефонни разговори, нито си разменяхме писма, а просто си живуркахме, тънещи в безмълвие и отчужденост. През всяка от летните вакансии се хващах на работа като бояджия в северните предградия на Торонто, като наемах квартира в студентското градче. Никак, ама никак не ми бе леко. Блъсках по 12, че и по 13 часа на ден. Накрая се качвах на автобуса в 7 вечерта, но въпреки това не можех да се добера до квартирата си преди 9 или 10. Всъщност нямаше кой знае колко наложителна причина да се трепе толкова. Ползвах стипендия, която покриваше всичките разходи по обучението ми. А освен това бях взел студентски заем, но тези пари просто трупах в банката, за да разполагам с налични суми, когато дойде време за изплащане на заема можех да разчитам и на парите, изпращани от баща ми, макар да не идваха редовно, но той очевидно бе готов да ме подпомага и още повече, ако го помолех за още пари. Вместо това, аз се държах по-скоро като някакъв емигрант и нищо не исках, а запълвах живота си с работа, докато накрая той не заприлича на люшка на отвълните лодка, в която аз отдавна не присъствах, а само напусках всяка сутрин, съвсем рано, за да се приютя обратно в нея през нощите за малкото часове, отредени ми за мъртвешки сън. През уикендите, вечеринките станци в университета, Сентенил често привличаха италиански групи от най-близките предградия. Обикновено се събираха младежи, смазно зализани коси, с обувки с дебели токове и с прилепнали ризи, тъкмо онези които аз винаги съм ненавиждал и с които не исках да имам нищо общо. Това бяха перчещи се грубияни, които се гордееха със славата си на изпечени побойници и излагаха на показ, като предизвикателство, своята италианщина. Но се намираха още няколко италианци, напълно различни от по-горе описаните, които действително залягаха върху образованието си, за разлика от нас, мнозинството, които се стараехме само тихо мълком да се възползваме от привилегиите, предоставени от университета. В курса по сатира, в който се записах през втората година от следването си, имаше един италианец, Майкъл Якобели, по-голям от мен с няколко години, с когото постепенно започнахме да се сближаваме. Може би се дължеше на същата неясна привързаност, която ме бе привлякла към Винс в гимназията, но ние все по-често отивахме заедно на събиранията след лекциите в една от близките кръчми. Майкъл не говореше много на тези сбирки, и оставаше доста сдържан, но когато се случваше да заговори, винаги се изказваше прямо и непоколебимо. Беше дребен и съсухрен като работник от строежите. Макар винаги да се стремеше да говори ясно и целенасочено, все пак се случваше понякога да се отклонява. Особено ако се налагаше да убеждава някого особено упорито. Светът няма да загине заради петролната криза, а заради кризата с хумора. Хората вече не се смеят. За Бога, човече разкажи поне един виц. Но когато от нашата група, както винаги се случваше накрая, останахме само ние двамата, между нас надвисваше неловка тишина, може би защото вече нямаше пред кого да се преструваме. Той още живееше при родителите си в едно малко предградие, недалеч от студентското градче. Уличката им беше притисната от съседната Джейн Стрит с безчетните и магазини и многоетажни сгради. Къщата на родителите му беше малка, тухлена, с дървета наоколо. При първото ми посещение там ми направи впечатление радушната семейна атмосфера, беседката в задния двор с мата над нея, иконите с лика на Христос, бароковата претрупаност на мебелите, керамичните плочки с стилизирани цветя и спираловидните декорации по мазилките. Къщата им се оказа твърде оживена. Непрекъснато влизаха и излизаха някакви хора, роднини най-вече. Но не вдигаха много шум, така че след това не можех да си спомня с колко души съм се запознал през този ден, да не говорим, че напълно бях забравил имената им. Но запомних майка му, която ме поздрави само с едно кратко, мълчаливо кимване, а след това ме измери с доста подозрителен поглед, докато с престилка и мрежа за коса шеташе в кухнята. Преди да се оттеглим пред телевизора, ние останахме за няколко минути в всекидневната с баща му, широкоплещест и грубоват, изправен като монолит в креслото си. Преди живеехме там долу, на Сейнт Клер, и всичко си беше по-добро. А тук е пълно с толкова различни хора, чернилки и въобще всякакви. Стига татко, прекъсна го Майкъл, все още настроен добродушно. Какво толкова са ти или негрите? Обаче баща му не отговори, а още повече сва си вежди случва се да изпадне в някой от своите мрачни настроения, обясни ми след това Майкъл. Иначе е доста по-кротък, дори понякога прилича на охлювите, които трябва само да докоснеш, за да се свият веднага. Майкъл ми призна, че преди няколко години за кратко е бил пристрастен към хероина. Той и двамата негови приятели от детинство, Пери и Гюс, все още се занимаваха с това, което на жаргон се наричаше смъркане на дребно. Вече не бяха пристрастени, но приблизително веднъж месечно си позволяваха да му отпуснат края, когато внезапно ги налегнеше пристъп на старата страст. Те тримата понякога се появяваха в моята квартира леко променени, с бягащи погледи, лесно разсейващи се от най-малките движения, така както котките зорко следят за всичко, което помръдва в полезрението им. Сякаш търсеха някакъв обект извън самите себе си на когото да прехвърлят на събралата се в тях енергия от хероиновата превъзбуда. Когато беше яко нацепен, Гюс бе способен да влага по малко злобна, остра ирония и тогава ставаше заплашителен и нелогичен. Така се стигна до онзи неприятен инцидент в кръчмата в студентското градче, когато той удари една жена, след като тя го обвини, че я е посегнал и я е нагробил. Я, че аз не те ли познавам от някъде? Сигурен съм, че сме се срещали на онази конференция по сексология, там, в Фресно звезда, където ти беше с Ксавиера Холандер звезда, звезда, звезда малък град в Централна Калифорния, бележка на преводача, звезда, звезда проститутка от Нью Йорк, от холандски происход. Нашумяла с мемуарите си, издадени и у нас. Бележка на преводача, най-много ме изненадваше как другите жени го приемаха, привлечени от неговата чудатост и грубост, или може би просто защото бяха прекалено озадачени от него, за да успеят да спрат домогванията му. Те тримата представляваха доста странна група. Майкъл беше душата на компанията, и около него другите двама гравитираха като двата противоположни полюса на магнита. Гюс беше първокурсник, стремящ се винаги да се налага, и може би тък му заради това бе по-лесно разбираем, докато Пери се отличаваше с това, че бе много по-безгрижен и тромъв. Не беше завършил гимназията, беше израснал като ексцентрик благодарение на вродената си интелигентност. С течение на годините те тримата като че ли бяха еволюирали като единен организъм, независимо от своите различия и от своята характерна индивидуалност, както и от постоянните спорове, които явно ги импулсираха и вливаха в артериите им допълнителна енергия. За известно време изпаднах под силното влияние на тяхното очарование. Кръжах в орбита около тях като сателит, запленен от колективната им гравитация, независимо дали бях или не един от групата. Искаше ми се тяхната малобройна общност да успее да ми предложи нещо, което не е толкова да ми въздейства като инструмент, за да спечелят привързаността ми, а по-скоро да упражни някаква принуда, която да ме заставя да се подчинявам, както се прави с новопосветените във всички секти. Веднъж им споменах за един социалистически кръжок, чието сбирки посещавах. И тогава внезапно се почувствах като предател пред тях тримата. В своя защита гузно побързах да изкажа неодобрението си към тази групичка, макар че всъщност никога не ги бях възприемал кой знае колко на сериозно. И на какво те научиха тези момчета? Попита Пери. Как да се седи кротко в кръг, докато се планира световната революция? От групата Гюс бе най-силно политизиран – и винаги ни заливаше с пламенните си словоизлияния при всеки удобен повод, който напоследък бе привлякал вниманието му. Само, че днес се показа необичайно снисходителен към мен и дори загрижен. Виктор, мислех, те за по-умен. Не виждаш ли, че само ти промиват мозъка? Те са толкова лоши, колкото и онези от сектата на Мун. Ти само така си говориш, но вероятно нямаш нищо общо с тези работи. Нямам и не искам да имам. Вик, повярвай ми. Знае на какво приличат те. Навярно и ти си ги срещал в някой от стаите на приземния етаж, където се събира тяхната малобройна групичка, за да нищти какви ли не сложни въпроси. И те са хора като мен и теб. Сигурно си се разминавал с тях по коридорите на приземния етаж. Там се подвизава тази тяхна група, там се събират хора като теб, сядат си на задниците и не казват нито дума повече докато слушат ораторите. Но и никога повече не се връщат там. Това е нещо като религия, Виктор. Затова те гледат с четири очи да привлекат още кандидати за новопокръстени като теб, и това им дава основание да се чувстват толкова важни. Това няма нищо общо с политиката. Не е точно така, възрази му Майкъл. Зависи от топсега на действията им. Не можеш да промениш света просто така. Същите тези хора са способни след това да се върнат по домовете си и да бият жените си. Без да виждат никакво противоречие с изповядваните от тях извисени морални принципи. След този спор, следващите срещи, стримата започнаха да губят от очарованието си, което даде възможност на присъщия ми скептицизъм отново да вземе връх. Веднъж, към края на третата ми година в университета, се видях стримата в къщата на Майкъл. Семейството му беше заминало някъде, вероятно като израз на кавалерско отношение към синът си, или пък точно обратното като знак за пълното му незачитане. Обзавеждането наоколо ми се стори безвкусно. Имаше странна дисхармония между това нарушение на правилата на здравия разум, на което ние се бяхме посветили, и баналността на обкръжаващата ни среда. Майкъл ми помогна в усилията ми да накарам вената си да набъбне, преди да забия иглата на спринцовката в нея. Интимен жест, като споделяне на някаква телесна функция, особено при гледката на върха на иглата, която тъй леко проникваше през кожата, както и на кръвта, която се завихреше в резервуарчето под буталото на спринцовката. После отидохме на купон в партера на нашето общежитие. Останах с впечатлението, че наркотикът още не ме бе завладял, въпреки, че светът около мен вече бе започнал да се превръща в някаква необяснимо съпротивляваща се на движенията ми лепкава, но все пак в течнена субстанция погледни само, Вик вече закима одобрително, обади се Пери, след това направи смешна гримаса, изобразяваща гротескна усмивка, подобно на клоун. Гюс започна да обикаля стаята и скоро изчезна в тълпата, докато Майкъл и Пери отидоха да търсят бира. След няколко минути Гюс отново изникна пред замъгляващите ми се очи. Вик, връщам се от една много кофти обиколка. Целият съм разглобен. Изглеждаше видимо раздрусан защото цялото му тяло се тресеше. Ще трябва да престана с този буклук, вик, защото просто се съсипвам. Само това ми се върти в главата и не мога да си го избия и това си е. Настойчивостта в гласа му ме разтревожи не на шега. В един миг изглеждаше просто отчаян, но в следващия с необяснимо бързо избистрено съзнание, загадъчен коктейл, при това примесен с присъщата му брутална честност. Говори ми нещо, вик, само не спирай да ми говориш. И то бащински. Ала самият той не млъкваше, при това интонацията му ставаше все по-параноична. Случва ми се понякога тази омраза, тази чиста проба, ненавист да ме пронизва целия. Все си викам, че бих могъл да бъда едно от онези момчета, за които си слушал да се говори, онези най-нормални типове, които започват с забърсването на хората направо от улицата, за да се изкачат един ден до върха. Това обаче никому до сега не съм го признавал. Сега вече действително адски се притесних, ама не толкова от бръщолевенето му, колкото от тежкото бреме на отговорността, която се канеше да стовари върху крехките ми плещи. Май няма да е зле вече да си тръгвам. Плахо подех на края. Само трябва да се обадя на Пери и Майкъл. Да си ходиш ли? Че защо? Внезапно ме изгледа с насмешливост и удивление. А, да, да не би всичко да е заради това, което ти наприказвах. Ама че си и ти, Вик. Всичко беше само на майтап. И се отдалечи сред гъстата тълпа, която скоро го погълна. Прибрах се в стаята си. Но мина, не мина, половин час и ето че те тримата пак цъфнаха пред вратата ми. Здрасти, Вик. И не се я досвайде. Започна Гюс. Всичко беше само на шега. Какво от да не би Гюс пак да те е забаламосвал с неговите мислени пътувания? намеси се Пери. Не бива да му се сърдиш. Като се надруса, става голям шегубиец. Но аз твърдо си бях решил да се вживея в ролята на предател. Не само спрямо Гюс, но и към останалите трима, към групата, която оформяха. Какво ти е? Нещо лошо ли има? Веднага запита Майкъл. Не, наред съм си. То е добре, обяви Майкъл, сякаш ми служеше като преводач пред останалите. Иска само да остане за малко сам, защото му е за пръв път, нали знаете как е. Майкъл се отби да ме види на следващия ден. Гюс понякога става непоносим задник. Започна още от прага той. Но не беше само темата за Гюс, която ме притесняваше. Не става дума единствено за Гюс, а и за нас. Вие изключвате всички останали хора. Карате ги да изглеждат, като че ли светът се върти само около вас. Каза го по-сурово, отколкото възнамерявах. Майкъл изглеждаше безкрайно изненадан. Ние сме индивидуалисти, Виктор. През половината време дори не сме заедно. А пък ти представяш нещата така, че звучи като конспирация или нещо подобно. Не казвам, че си го направил съзнателно. Всичко това е доста по-сложно. Но аз вече бях забравил за обидата, която ми бе нанесена. Исках само да се опитам да преценя всичко хладнокръвно и натрезва глава. Виктор, Нормално е да се чувстваш понякога пренебрегван, защото ние тримата сме приятели от толкова много години, че ти не винаги можеш да ни разбереш. Зная какво желаеш. Искаш всичко да можеш да си изясниш. Уважавам този стремеж в теб, но не е редно толкова силно да се засягаш и да ни обвиняваш, че не те допускаме тъй лесно в нашия кръг. У Майкъл най-силно ме поразяваше способността му винаги да разполага с готови и добре обосновани отговори на всички въпроси очаквах от него най-после да се съгласи, че съм прав, като твърдя всичко това, но накрая не аз, а пак той излезе правият. Освен това, той наистина държеше да се запази нашата връзка, докато аз само чаках удобно извинение, за да скъсам с него и двамата му приятели. Една вечер през лятото, тък му се бях прибрал от дългия си работен ден, Майкъл ми позвани по телефона. Родителите на Гюс открили, че отново посягал към наркотиците, и го изгонили от къщата си. Нужно му е само да се приюти някъде за 2-3 дни, докато те мирясат. Не може ли да отседне при теб или при Пери? Не е добра идея, защото, както моите родители, така и родителите на Пери не могат да го понасят. Знаеш как е при италианците, но нали имаха и други приятели, при това им бяха по-задължени. А сега се оказа, че се обръщат към мен, защото най-лесно се поддавам на манипулациите им ние с него също се понасяме трудно. Той няма много да те безпокои. Дори се опасява, че никак не го харесваш. Мисля си, че е шанс да се опознаете по-добре. Гюс остана при мен за около две седмици. Почти веднага се почувства като у дома си и започна да се държи дразнещо неотзивчиво. Навсякъде се затъркаляха негови вещи, а в кухнята се възцари неописуем хаос. Оценявам това, че ме приюти Вик. Та чак не мога да ти обясня колко много съм ти задължен. Но през цялото време ние почти не си говорехме. Гюс се надигаше от отрупаното си с възглавници легло, само рано сутринта, когато отивах на работа и късно вечер, когато се прибирах. Много често го заварвах да говори по телефона. Кълна ти се, мамо, че това бе за пръв път от толкова много години. Аз съм твоят роден син за Бога. А ти ме изпрати да прося милост тук от студентите много е унизително. Той въобще не изглеждаше унизен, звучеше както винаги и продължаваше да лъже, да хитрува, да манипулира, макар че в последствие установих, че бях използван не толкова от самия Гюс, колкото от Майкъл, понеже Гюс просто си беше такъв и нищо на света не можеше да го промени. Странно, но през тази есен Майкъл се отказа от следването, макар да му оставаше много малко до дипломирането. Прехвърли се в курсовете за ремонт на компютри. По принцип там по-лесно се печелят пари, обясни ми той. Наистина там момчетата са по-млади от мен и освен това възприемат тази нова професия като някаква мисия. Но ти ме знаеш, че умея да се справям с какви ли не бъркотии, от дзенбудизма, та до компютърните ремонти. Стори ми се по-скоро, че той бе капитулирал пред трудностите в следването и бе предпочел по-лесния път та да затова ми бърбореше за ползата от преследването на други цели, макар всъщност да ставаше дума просто за реакция след неговото невероятно поражение. По-късно през същата година и Гюс последва примера му, напусна университета и се залови за работа на пълен работен ден в строителната фирма на баща си. Подозирах, че между Гюс и родителите му се е стигнало до някакъв козметичен компромис, че по някакъв начин той е успял да потисне пристрастеността си към наркотиците, защото когато отново го видях, ми се стори наистина окрутен. Повярвай ми, точно от това се нуждае сега. В него сега се забелязваше нещо ново, може би отчаян стремеж да повтаря мъдрото поведение на някой друг. Някой много по-разумен. А това беше нещо ново за Гюс. Те все още нищо не ми плащат. Хеме, да, никак не са глупави те така че всичките пари постъпват директно в попечителския фонд. Но след няколко години ще имам достатъчно средства, за да мога да правя каквото си пожелая. Имах чувството, че и той, също като Майкъл, биеше от бой заради същия житейски провал, че също като него се бе завърнал с подвита опашка в своя свят, откъдето се бе опитал да избяга, сякаш и двамата бяха пробвали да прекрачат някакъв прак. Оказал се невъзможен за преодоляване започна последната година от следването ми. Аз продължавах да посещавам лекциите и другите занятия, но макар седмиците да отминаваха бавно, не подадох нито един документ за кандидатстване за работа. Всеки път, когато отварях някой от учебниците си или влизах в поредния учебен час, усещах как в мен се надига съпротива. Усещах в душата си някаква разпокъсаност или може би предчувствие, че приемам на доверие твърде много неща, за които в крайна сметка все се оказва, че нямат много общо с реалния свят. Една вечер в университета свикаха специална сесия, посветена на представенето на дейността на една благотворителна организация, която изпраща студенти, предимно дипломанти, а също и асистенти в чужбина като преподаватели. Очаквах да ме затрупат с фалшива политическа риторика за честните намерения на хората, отдадените на тази благородно звучаща кауза. Първоначалните ми подозрения се засилиха при вида на оратора, дългокос, брадат с бандана около врата. Но той започна с някакъв виц, успя да ни разсмее, а после с и свойски тон, сякаш се връщаше от ваканция и изгаряше от нетърпение да сподели с нас преживяванията си от приятно прекараните дни в размотаването по плажовете. Накрая ни показа диапозитивите си, като онези, с които понякога в Сейнт Майкъл ни запознаваше отец Маккинан след поредното си пътешествие в далечна чужбина, тънещи в мизерия градове, сурово изглеждащи пейзажи, както и непознати лица, застинали в важни пози пред обектива на фотоапарата, като на сватбени снимки. Именно тази непринуденост в изложението на оратора привлече вниманието ми, както и предчувствието, разбира се, че ако се постарая, пред мен, може да се разкрие друг свят, друг живот в напълно непознати земи. През следващата седмица се заех стромовата процедура по подаване на документи за кандидатстване, която тази мисионерска дейност изискваше – и в началото на март бях одобрен като преподавател по английски. Заминаването бе насрочено за есента. За Нигерия, страна, която аз доскоро въобще не можех да намеря на географската карта. Следващите седмици изтекоха като на сън, Единствено бях загрижен да не се осуетят плановете ми за заминаването. Светът вече ми се струваше крайно нестабилен и силно изменчив. Всичко наоколо неволно съпоставях с промените, които очаквах неминуемо да настъпят сградите и магазините, дори светофарите по кръстовищата и странната организация на всичко, което се изпречваше пред очите ми всичко бе толкова хаотично струпано с всичките тези безброй пътища, магистрали и търговски центрове по тяхното протежение, безкрайно цивилизованата подреденост на предградията на големия град. Настъпи последният ми ден в университета Сентениел. Не изпитвах носталгия, нито огризения, а само неописуемо облегчение, че съм преодолял застоя, в който бях изпаднал. Реших да прекарам лятото в Мърси. Майкъл пристигна в студентското градче с колата си, за да ми помогне да отнеса багажа си до гарата. Доста багаж си взел, каза той. Но аз бях доволен, че се бе отзовал на молбата ми за помощ. Оставих багажа си да го качат на влака и двамата седнахме в кафенето на гарата. До сега нямахме възможност да поговорим за тази твоя идея за Африка, започна той. Може би са те налегнали някакви католически увлечения под влиянието на цялата пропаганда, до която прибягват, за да привлекат нови мисионери. Спомням си как прибираха полиетиленовите турби и чували, за да ги изпращат с кораб в Африка, че местните хора там да събирали ориза си в тях. Взимаха дори нейлоновите кесии за хляба. Не зная. Може би искам да отида там само заради климата, промърморих аз. Не, говоря ти сериозно. Знай, че си отскоро в тази група но виждам, че възприемаш съвсем задълбочено идеята за заминаването. Просто не знам какво да ти кажа. Дали това е пътят, по който трябва да се поеме? За сега поне ми е ясно само, че тези групи от доброволци вечно искат да променят хората, да ги накарат да мислят, че ние сме по-добри, отколкото сме всъщност. Не, не се шегувам. Ето моята майка, например, има навика да оставя трохите от хляба на дъното на нейлоновите турби това е нейната идея за благотворителност. Тя си въобразява, че те са като животните или нещо от този сорт. Каквото и да си мисли тя, турбите вероятно ще помогнат. Не е там работата вик, а в отношението на хората. Цялата дейност по подпомагането на развиващите се страни нищо няма да промени, ако хората не променят начина си на мислене. А това не може да се постигне в големи мащаби. Усетих как в мен се надига гняв, но нищо не рекох. Той често говореше за намеренията си да замине за чужбина, но нищо не предприемаше. Тази негова склонност към празноглаво умуване се дължеше основно на липсата на предприемчивост у него. Платихме си кафетата и се запътихме към изходите, извеждащи на перона. Пристъпих напред, за да се наредя на опашката от чакащите пътници, но Майкъл ме дръпна и ми предложи да се върнем в чакалнята. Разполагаме с още много време. Тези влакове. Винаги закъсняват. Седнахме в чакалнята. Майкъл запали цигара, въпреки че съвсем наблизо стърчеше табела с надпис Пушенето забранено. Вик, знам, че малко е късно вече, но има нещо, което ми тежи като бреме и искам да го смъкна от плещите си. Думите му ме изненадаха и изплашиха. Досетих се все пак, че Майкъл изпитва нужда да направи някакъв жест. Очаквах нещо като извинение. Нещо свързано с това, което отдавна безпотайвал в душата си. Но се оказа, дори и тогава, че аз не съм го разбирал, може би понеже съм приемал моята гледна точка като единствената възможна. Не зная как да го кажа Вик. Мисля, че никога всъщност не съм се чувствал толкова раздвоен. Става дума за нещо толкова незначително, макар че не искам да изглеждам дребна в твоите очи. Докато бяхме преди малко в кафенето, ти можеше да предложиш да платиш кафетата, просто като един съвсем дребен жест. Имаше право. Нали той ме бе довел до гарата с колата си, бе проявил желание да ме изпрати, преди да замина, но все пак аз не изпитвах желание да се покажа щедър към него. Дори и по времето, когато Гюс беше на квартира при теб. Не знае как точно да го кажа, но аз гледах на нещата по по-различен начин от теб. Сега вече наистина се смутих. За какво всъщност говорим, само за начина по който ти представи всичко това като много голяма работа и така нататък. Искам да кажа, че Гюс тогава действително го беше доста закъсал, но все пак се касаеше за най-обикновено гостоприемство. Само, че тогава той не изглеждаше чак до толкова зле. Хайде, стига, много добре знаеш какъв си е той. Той си остава верен на себе си, това е всичко, но в същото време се опасява, че може би му се присмиваш. Има и още нещо, наистина дребно, но ти тогава винаги си оставял храната си в дъното на хладилника, може би като някакво съобщение за него. Не искам да навлизам в тези досадни подробности, но имам чувството, да, само това, че ти така се отнасяш с всички хора. За кратко поседяхме мълчаливо. Искаше ми се да мога да измисля нещо в своя защита, но бях безкрайно очуден от това, колко много изведнъж се отдалечихме един от друг. Не зная, може би е свързано с италианския ни происход изрече Майкъл накрая. Нещо като пра стар и досаден предразсъдък спрямо всеки, който не е като теб. Или пък е намесено нещо от миналото ти, нещо от този сорт. Въобще не си гледал на вас, тримата като на италианци. Хеме, не зная, ами, може пък и на това да се дължи. Опашката от чакащи започна да се придвижва напред. Майкъл и аз застанахме най-отзад. Слушай, Вик, не ми се иска да възприемаш това, което споделих с теб, като знак, че имам нещо против теб. Това не е вярно. Исках само да бъдем по-близки. Това е всичко. Останах дълбоко огнетен и след като останах сам във влака. Намерих едно незето място и оставих раницата си на съседната седалка, за да не седне там някой друг. Но веднага ме загриза огризението заради дребнавостта ми. Трябва да вдигнеш раницата си, синко за да има място и за другите пътници, рече ми един от съседите по седалка. И в Уквил наистина дочаках наказанието си. Довлече се някакъв пияница. Едър, тромав и брадат, с кожено яке, който преспокойно можеше да послужи като образец на недодяланост. Здрасти, приятелче! Силният му глас стресна не само мен, но и пътниците наоколо, които веднага извърнаха глави. От отсрещната седалка, от татък пътеката, една жена ми се усмихна заговорнически. Отивам само до Лондон, хеме да, дещото ми се обади, една шибана дърта лейди, че била яко затънала в лайната. Изглежда, като че ли му се искаше да говори на въздуха, без конкретен събеседник, но имах чувството, че е готов да се нахвърли върху мен, ако му кажех да си затваря мръсната уста. Ами ти какво четеш там? Да не си учител или нещо подобно? Така между нас се започна някакво подобие на разговор – Посветен главно на неговото пиянско браштолевене и на моето неангажиращо внимание. Името ми е Ейс Звезда. Това, значи, е името, което нося. Надигна едрата си ръка към мен с пиянска агресивност. Ние, асата, винаги сме най-силните. Звезда непреводима игра на думи. Ейс, Ейс, Ейсис означава Асо, Аса. Най-силната карта от даден цвят в една колода. Бележка на преводача. След това се захвана да повтаря тази фраза като някаква мантра. Никакви лайна не искам. Уф, ама онази дъртата ме вика и това си е. Няма мърдане и то и то. Аз пък си рекох, че ще пътувам цели три дни във вагона. И това е всичко, приятел. Ама след кат, преполових пътя до гарата, вече едва се влачех. Пристигна кондукторът, за да провери билетите ни. Ейс не успя да схване в първия миг какво се иска от него, а сетне се заеда тършува из джобовете си. Побързай де, цял влак ме чака. Ти пък, за къде си се разбързал толкос? Най-спокойно му отвърна Ейс. Все ще изкочи от някъде шибаното билетче де. Околните заизвръщаха глави към нас. Ето го, сър, виж само къде съм го бил заврял. Ха-ха, внимавай какво приказваш, приятелче, или ще те смъкна от влака, още преди да си се изхрачил. Както кажете, сър, послушно кимна Ейс и се захили. Не искам да създавам неприятности. Шибан чиновник, промърмори, той щом кондукторът отмина. Явно е от онези, които ако го почерпиш с няколко бири, с сламка ще ги пие. След няколко минути обаче, когато кондукторът се върна, завари Ейс, прострял крака си през пътеката. Кондукторът се спря. Очевидно търсеше повод за нова къвга. Прибери си крака от тук. Никакъв шибен проблем няма, сър. Не, мисля, че има проблем. Ще престанеш да ругаеш, или ще изхвърчиш от влака. Става ли? Усетих как гневът Фейс се надигна, но по лицето му бе изписана безпомощност. Дай си малко почивка, бе човече. Ти си този, който се опитва да ми срита задника. Не мисля, че трябва повече да се разправям с теб. Тези хора са платили билетите си също като теб, ама не искат да имат нещо общо с измет като теб. Ти си този, дето вижда проблеми навсякъде. Що не се шибаш тогава? Малко оставаше от искрите на омразата, прехвърчащи между тях, да умне пожарът на насилието. Ще направя всичко възможно, за да те изхвърля от тук. Кондукторът се върна на пътеката и след няколко минути доведе друг униформен, доста по-едър и по-широкоплещест от него. И доста по-спокоен. Защо просто не дойдете с нас? Сега вече Ейс бе принуден да се подчини. Надигна се с отекчено изражение. Пак ще се видим, човече, обеща ми той. Целият епизод беше толкова глупав и ненужен. Трябваше да се намеся по някакъв начин и да се опитам да върна Ейс. Реших да поговоря с кондуктора, макар да долавях фалша в този закъснял жест на солидарност все пак си направих труда да премина през целия влак, та да се завлека чак до празния служебен вагон, където заварих само четирима униформени мъже в първото купе. При тях беше и Ейс, с гръб към пътеката, загледан през прозореца. Като влязох там, той ме изгледа мълчаливо и леко ми кимна, но не ми се стори нито смутен, нито разтревожен. Може би дори вече бе забравил за моето съществуване. Мога ли да ви помогна с нещо? Запитаме кондукторът, който преди малко се бе с Карл Сейс, макар сега да се престори, че въобще не ме познава. Искам само да споделя очудването си от това, което се каните да сторите с този приятел. А той какъв ви е на вас, приятел? Искам да кажа, че според мен с него всичко е наред. Погледнах към Мейс, исках да разбера дали ме бе чул, защото се опасявах да не го предам някак си. Но той още зяпаше разсеяно през прозореца. Искам да кажа още, че е леко пиян, това е всичко. Не мисля, че ще създава още неприятности. Не се безпокойте, драги. Ние ще го надзираваме. Защо просто не се върнете на мястото си? Нищо не постигнах с намесата си. Но когато спряхме на отсток и огледах перона през прозореца, за да проверя дали са свалили Ейс от влака, никъде не го видях. Отново се зачетох в книгата си, но накрая неосетно съм задрямал сънувах нещо доста тревожно за някакви влакове, а светът наоколо внезапно бе опустял. Сънувах още и как някакъв човек го свалят от влака, може би беше жена, майка ми или леля ми, като дори и в съня ми това ми се стори адски странно. После нещо се промени и аз проумях, че съм допуснал грешка, че въпросната жена е непозната или че аз някак си съм проникнал в грешен сън така че цялото ми внимание се върна към много по-важните неща, които се случваха някъде другаде. Но щом се пробудих, се усетих в необяснимо добро, дори при повдигнато настроение, защото реших, че най-после ще успея да загърбя всичко, което се бе случило с Майкъл и Сейс. Това, което сега ми се струваше важно, бе, че няма с кого да споделя впечатленията си, че не е нужно да изопачавам истината за тях, и че те просто бяха инцидентни явления в живота, който си беше изцяло мой. 22 глава. Вече дипломиран, аз се прибрах от дома в толкова унило настроение, сякаш заминавах на заточение. Дипломата ме отличаваше от роднините ми и веднага направи това различие лесно за назоваване. Етикетът Дипломиран, чрез който изпъквах в рода като първия висшист, ми придаде някаква таинственост. От няколко дни въпросът за бъдещите ми планове висеше във въздуха и беше източник на напрежение между мен и баща ми. Едва когато той най-после започна да ме разпитва, проумя цялата сложност на всичко около моето бъдеще. Африка ли? Имаше вид на човек, който действително нищо не може да разбере. Беше безкрайно удивен, докато се опитваше да потисне гнева си. Не мога да повярвам, че тук не може да се намери работа за учители като теб. Та трябва да отиваш чак в Африка. Не става дума за това, че не може да се намери работа тук. Това е нещо като доброволческа мисия. Пък и аз все още не съм достатъчно квалифициран, за да преподавам тук. Ако искам да стане така, ще трябва да се върна в университета и да продължа образованието си. Но в същата секунда усетих, че бях му представил зле положението си. Ако трябва да се върнеш и да си доучиш, не виждам защо да не го направиш. Както и не виждам какво ще ти помогне, ако заминеш за Африка. Може би бяха нужни още малко усилия от моя страна, за да наложа решението си. Една единствена дума от моята уста би могла да го накара да промени мнението си за моите дела и особено за моите бъдещи намерения. Би утоложило усещането му, че съм го предал, че чрез заминаването си се отдръпвам от него и го изоставям. Но между нас двамата като че ли не можеше да потръгне разговор, който да не е заразен с взаимно неразбиране. Просто това е нещо, което искам. Пък и е само за две години. Той бе запланувал празненство по случай моето дипломиране, но сега удоволствието му се вгорчи заради притесненията около бъдещето ми. От няколко дни този въпрос, като че ли го притесняваше, докато накрая Чичо Алфредо не му предложи да организира празненството в просторния хол на новата къща, която наскоро бе построил. Ако бях на неговата възраст, и аз щях да постъпя така. Рече той на баща ми по въпроса за плановете ми. Откакто бе построил къщата, той бе придобил самочувствие на преуспял мъж. Погледни само ние на какво заприличахме. Целият ни живот премина в това непрестанно да превиваме гръб в тези оранжерии. Никога не сме отишли някъде по-далече от ниагарския водопад. Да, рече баща ми. Ние тук си скъсахме задниците от работа, а сега те получават всичко на готово но той всъщност искаше само да се увери, че няма нищо срамно в това, с което възнамерявах да се заема, преди да смекчи гнева си. Накрая стигна до там, че се гордееше. Поне до някъде. С мен и сякаш си признаваше, че аз всъщност осъществявам някаква част от собствените му мечти, които са си останали за винаги незбъднати. Къщата на Чичо Алфредо бе построена в стила, предпочитан от всички италианци в Марси, дълга, Тухлена, с бяла мазилка и доста натруфена с външни декоративни елементи. Беше издигната върху ниско възвишение от изкопаната от Булдозера пръст, в съседство с старата му къща, в която останаха да живеят синът Моджино с жена си. Сякаш беше иллюстрация на приказката за завидния успех на емигрантите в Америка, където всеки преуспява. На горния си етаж къщата приличаше по-скоро на мавзолей. Изобилстваше от никому ненужни стаи, оскъдно обзаведени с нови мебели с небоядисани стени, само с гола мазилка. Тук-там се срещаха вещи, свидетелстващи за внезапни изблици на екстравагантност, но те се губеха сред просторните помещения. Обаче стаята с телевизора или по-скоро холът се оказа наблъскана както с нови, така и с стари мебели. В единия край се мъдреше вграден бар, а в другия – напълно обзаведена кухня, цялата влъснати до блясък керамични плочки но с овехтели мебели, примъкнати от старата къща, може би като опит за възкресяване на преживените в нея години. Имаше още една стара, отдавна хлътна лакошетка, още по-старо кресло, също толкова вехт хладилник и един отдавна демодиран черно-бял телевизор. Цялата картинка неволно напомняше за убежище на бежанци, едва спасили се от някакво страхотно бедствие. Така че горният етаж подсказваше смътно идеята – как би могъл да изглежда светът, ако ние, хората, се придържаме само към истинската си същност, докато продължаваме да се лутаме сред нашите нескончаеми житейски преходи? Масите за тържествения обяд, претъпкани с прибори за хранене, чинии, купи и чаши, бяха подредени в единия край на този хол. Хората отново демонстрираха своята необяснима. Поне за мен, добронамереност към моята особа тикайки ми в джобовете пликове с наблъскани в тях банкноти. Явно бяха готови да повярват на всяка легенда за сериозната промяна в моя житейски път. В началото на обяда Чичо Алфредов дигна тост в моя чест, като намекна за някакви особености на африканките, но аз не успях да схвана думите, произнесени на старомоден италиански диалект. Както и да е, нали той прекара половината от живота си в джунглите на бащините си оранжерии, така че според мен няма да му е трудно да се оправи и сред африканските джунгли. Но аз самият не вярвах, че някога пак ще се завърна тук и дори не исках и да си помислям отново да се потопя в този тъй статичен свят. След като ми посветиха вниманието си през първите няколко минути от празненството, хората се върнаха към обичайната си ленива незаинтересованост към всичко, което не бе пряко свързано с тяхното ежедневие. Сложиха ме да седна до Нина, дъщерята на Чичо Алфредо. Спомних си, че се бях виждал с нея, докато работехме заедно. Спомних си още как тогава ми бяха направили силно впечатление извивките на тялото й, приятно очертаващи се под дрехите, както и капчиците под послеплочията й заради горещината в оранжерията. Не бях забравил обаче и своята дребнава омраза към нея и породилото се в нея ответно презрение към мен. Но сега тя вече принадлежеше към друго поколение и нямаше спор, че мястото й бе тук, сред всички нас. До някъде все още и завиждах, че се чувства тук толкова удобно. Нали си бе у дома? Макар, че в същото време не можех да си обясня, защо сърцето ми се разтоптяваше само като я видя. Значи можем да очакваме, че въобще няма да се завръщаш от дома, докато не изтече срокът ти за пребиваването там. Не зная. Съмнявам се дали ще стане точно така. Аз пък винаги съм си мислила, че и на мен може да ми се прище да направя нещо такова. Е, може би не за две години, а само за година, година и нещо. В интонацията й обаче не се долавяше истинска завист, а просто моментен интерес към нещо, което се намираше извън истинския обхват на нейния живот. Храненето привърши и вниманието на всички, както си бе неизбежно, се пренасочи към децата, които оживено обикаляха стаите. Тези, които вече бяха заситили стомасите си, станаха от масата. Жените се засуетиха с прибирането на трапезата в това бавно разгръщане на обичайните ритуали, ние почти приличахме на съвсем нормално семейство, ще речеш, едва ли не процъфтяващо, на хора, способни да си позволят този обилен голяй с препълнена с ядене трапеза и още повече напитки сред детската глъчка и задушевните разговори. Случи се тъй, че по едно време мимоходом улових погледа на баща си, останал да седи сам край ъгъла на масата. Внезапно ми се стори състарен, и обезверен като някакъв забравен от всички престарял родоначалник. Сред мрачната тръпка, която ме разтърси, отново усетих неразрушимата връзка между нас двамата, нашата еднаквост, която в края на краищата винаги ни обединяваше. Всичко това бе примесено с моето желание да спечеля одобрението му, макар да бе невъзможно, което пък обясняваше и подтика ми да избягам от него. За няколко седмици останах да работя във фермата. Наскоро бяхме изградили още няколко оранжерии, но покрити само с полиетилен, както вече правеха тукашните фермери. Сега в оранжериите преобладаваха дъговидно извитите подпорни конструкции. Затова те дори и външно изглеждаха много по-различни от старите, остъклените, които приличаха на гигантски стъклени къщи. Дори зад това, привидно непресекващо разрастване на фермата, се криеха доста възможности за шляене и разтъкаване, Понеже по-голямата част от монотонната работа се възлагаше на мексиканските надничари, които всяка година наемахме. Те самите се наричаха офшорни работници. В моето съзнание това се свързваше с представата, как те се тъпчат в своите бараки по отсрещното крайбрежие и всяка сутрин се домъкват с лодките си до нашия бряг на езерото, за да се захванат с работата си по тукашните ферми. Тази представа като че ли съответстваше на техния бит на предългите монотонно влачещи се часове, запълвани единствено с тежък труд. После те се прибираха всяка вечер в малкия схлупен свят на караваната край котелното, която баща ми им бе отстъпил за през лятото. Оттам техните провлечени гласове се извисяваха понякога до късно вечер, прекосявайки цялото езеро, за да достигнат чак до моята спалня. Мексиканците и аз се поздравявахме всяка сутрин, когато идвах на работа, с леко, но почтително кимване и едно, боено с да аз, любезни и боязливи като любовници. Все се канех да подема по-продължителен разговор с неколцина от тях, но дните лениво си отминаваха и ние никога не стигнахме до нищо повече от размяната на усмивки и приветствия. Те бяха олицетворение на нашето минало, защото и до сега бяха такива, каквито ние сме били, когато за пръв път сме стъпили на американския бряг. С мизерни надници, като техните сега, и с болезнено раболепие, също като тяхното, с настояване, като тяхното, да се бъхтят по 12, дори по 13 часа дневно, та да се възползват от малкото месеци в годината, подходящи за работа на полето, през които им се позволяваше пребиваване в страната. И все пак не беше ясно как да бъде преодоляна дистанцията между нас, не беше ясно как да се отърсим от неизбежността на привичното мислене, заради което ги възприемахме единствено като наши наемни работници. Понякога в неделните дни те се устройваха празненства пред караваната, но без излишен шум. От съседните ферми им идваха на гости техни приятели, са завързани към багажниците на велосипедите си пакети от 6 бири. През някои от прозорците на караваната се разнасяше музиката на обитателите на гетото, най-вече свирене с китари и доети от треперливи гласове знаех, че пускаха малките си касети на касетофона в караваната. Често като бедняците от уестърните излизаха на припек, изнасяйки навън своите плетени столове и маси. Макар, че баща ми понякога се присъединяваше за понякоя бира и разговаряше с тях на своя недодялан испански, все пак се усещаше неловкост, понеже за тях той си оставаше собственикът на фермата. От друга страна, обаче, общуването с мексиканските ни ръта и му напомняше, че и неговият живот от начало е бил също такъв, тежък, отруден, но същевременно простичък, недодялан и невинен. Напомняше му за отминалите дни, когато си е позволявал само в някой от топлите неделни следобеди, да седне на масата отвън, пред паянтовата си барака, за да поиграе на карти с инглезите на стената, във всеки дневна висяха в рамки две въздушни снимки на фермата ни. Едната е била направена скоро, след като баща ми я купил. На нея бяха запечатани очертанията на старото котелно. Онова, дето изгоря после, на най-старата ни оранжерия, на хамбара, после следваше ширналото се зеленеещо се поле. Втората панорамна снимка бе от миналата есен, малко след построяването на най-новите оранжерийни блокове у нези, които бяха скрити под полият и лените. Това, което най-силно ме поразяваше, докато разглеждах двете фотографии, бе впечатлението, че сякаш принадлежат на две съвсем различни епохи. Първата приличаше на филмов декор към сценарии за далечното минало. Само с няколко порутени и мизерно изглеждащи постройки, които излъчваха умилителна пасторалност, задушени от волно ширналия се околен пейзаж, обкръжаващ от всякъде сградите. Докато на втората, сградите във фермата изглеждаха съвсем модерно, впечатляващо мащабно, понеже всичко бе от бетон и от блестящ метал или стъкло. Дори и дърветата около къщата бяха различни на двете снимки. На по-новата много от тях вече бяха отсечени или поне старателно окастрени. Водоемът за напояване на първата снимка приличаше на оазис заради гъстите хръсталаци по бреговете му, пък и самият той бе пълен с водни лилии. На сегашната фотография някак си се беше смалил заради разчистените храсти и отстранените водни лилии, склоновете по брега изглеждаха оголени и само тук там се забелязваха плевели или камари със смет. Като че ли създаденото от природата постепенно бе отстъпвало пред разрастването на оранжериите. Все едно, че на мястото на онази обляна от слънчевите лъчи идилична местност ние бяхме съзидали тази крепост на съвременния напредък, като всичко, що бе изглеждало по-естествено, тихо мълком бе изтласкано настрани, като ненужно. Може би целият наш прехвален прогрес всъщност не бе нищо повече от този процес. Той в крайна сметка ни лишаваше от някогашната отмора в простичката среда, към която сега се придържаха само мексиканските надничари, а за нас оставаха единствено спомените и копнежите по някой отдавна отминал слънчев следовет, без никакви кризи или заплахи, когато ти се струва, че тази идилия ще се продължи, докато свят светува. 23 глава. Срещнах се с Рита към края на май. Вече бе на 16 години, станала бе още по-стройна и гъвкава, висока като фиданка. И най-важното, доста по-женствена, но с позапазената мекота на формите от късния си пубертет. Сините й очи грееха като два опала на фона на гарвано-черната й коса. Между нас през последните години Постепенно бе започнала да се издига бариера заради моите все по-редки посещения в дома на семейство Амхърст. Но имаше и още нещо, свързано с нейното до някъде преждевременно съзряване. Детското у нея, което някога изглеждаше като нейно съкровено притежание, както и дребнавите и претенции да поддържаме дистанция заради разликата в годините ни, все още отчасти се бяха запазили, но сега изглеждаха странно смесени с новите промени в нея. Благоприличието, характерно за нашето общуване, все повече навлизаше в нормално русло, както става при всички зрели хора, и въпреки това си оставаше потискащо за мен. Сякаш в мое присъствие Рита скриваше съществена част от себе си, като не се показваше така весела и общителна, каквато, ако поискаше, можеше да бъде, а се оттегляше зад възпитаното отношение към госта си. Африка ли? Толкова диво ми звучи. Да не би да става дума за някакво мисионерство. Или за нещо подобно. Не е точно това. Никаква религия не е замесена в това начинание. Но пак си звучи страхотно. Много ми се иска и аз да направя нещо подобно. Ала накрая ми се стори, че дори нейното искрено любопитство за плановете ми се поизпари до сущ, като на всички останали от семейството. По-скоро ми се струваше, че тя се насилва да се държи любезно, може би като последица от строгите уроци по добро възпитание, които бе получила от госпожа Амхърст. И така, как са нещата при теб? Добре са в общи линии. Оказа се, че тя и Елена ще ли да прекарат лятото в Англия, заедно с госпожа Амхърст и нейното семейство. Това е само за да се запознаем с семейството й и така нататък. Рече ми тя, като за разлика от мен, не отдаваше голямо значение на това събитие. Макар да очаквам да се окаже голяма скука, не зная. На мен пък ми звучи страхотно. Това посещение ме изпълни с познатото униние. Очакваха ме дълги дни и дори седмици, далеч от рита, в които дори нямаше да си спомням за нея. А това ме караше да се чувствам виновен, защото отделях твърде малко време за нея, иначе лишеното си от емоции ежедневие. Но всеки път, когато я виждах, в мен сякаш бе докосван някакъв оголен нерв, някаква стара и все още не зараснала рана, сякаш мрачната сянка на Рита засенчваше всичко останало в съзнанието ми. До нейното заминаване за Англия оставаха още няколко седмици. А когато тя се върнеше оттам, аз пък вече щях да съм потеглил за Африка. Изтече една седмица, без да се видя с нея, макар че смътно се надявах, че тя може да ми позвани поне веднъж. После се възмутих, защото тя, разбира се, не го стори. Въпреки, че ясно осъзнавах, че непременно трябва да я видя, Просто бях изпаднал в онова особено настроение, което ме обземаше, особено когато се чувствах отчасти външен и непознат за нея. Понеже се появявах в нейния живот само от време на време, като дошъл незнайно откъде. Накрая и позваних, и тогава се оговорихме да се срещнем следващата неделя. Просто си помислих, че няма да има възможност да си поговорим, преди да заминеш. Разбира се, звучи много мило. Този път в гласа и по телефона, се пред предпазливост. Но когато в неделя пристигнах да я взема, тя ми се стори искрено зарадвана да ме види. Здравей, пътешественико! Опасявах се, че вече си ни забравил. Заварих я да ме очаква, облечена в къса, плисирана пола, прикриваща не много от голите и крака. Над нея бе облякла широк половер, безформен, така че се получаваше някаква странна смесица от бледа, разголена плът, и добре опакована под вълнения половер топлина. Бях доста заед във фермата и ангажиран с още много други работи, рекох аз. Предложих и да се поразходим с колата. Исках най-после да остана сам с нея, само с нея, извън ролите, които явно ни бяха предопределени в подредения дом на семейство Амхърст. Вече всичко ли е готово за твоето пътешествие? Мисля, че да. Вчера отидохме да напазаруваме в Уиндзор, най-вече дрехи, но взехме и някои други неща. Може би ще успея да дойда да те изпратя на летището. Ще бъде чудесно. Няколко минути от пътуването изтекоха в пълно мълчание. Седящата и близо до мен, Рита изглеждаше потънала в мислите си и не обръщаше капка внимание нито на мен, нито на тъй интимната и предразполагаща атмосфера в колата, нито на моето мълчаливо бдение над нея. Къде отиваме? Мислех си, че бихме могли да се отбием до Пойнт Чипела. Но нали там хората обикновено ходят само за тайните си любовни срещи? Хеме, да, Хеме, и аз съм слушал за това. Но нали твоето майче няма да ни позволи да се срещаме до следващата година? Каква скука! Какво сега не е наред? Най-после ме попита Рита. Какво те кара да мислиш така? Не зная. Просто ми прозвуча така, като че ли става дума за нещо много важно, когато каза, че искаш да ме видиш обикновено се отбиваш просто така. Исках да съм сигурен, че като дойда, ще те намеря в къщата. Почувствах се неудобно, че съм толкова настоятелен да спечеля вниманието й. Освен това, може да се случи така, че цели две години да не можем да се видим. Та си казах, че трябва да имаме поне един шанс да си поговорим. Рита ми отвърна с закачливо важен тон. Настана време, рекал моржът, да си поговорим за много неща звезда, звезда Луис Карол, Алиса в огледалния свят, поемата за Моржа и Зидаря, рецитирана от Туидълдум. Бележка на преводача, останах искрено изненадан от тази внезапна проява на изискан литературен вкус. Това пък какво трябваше да означава? Не зная. Това е просто стих от някаква поема. Просто така ми хрумна. От кога си започнала да цитираш поезия? В бързината не успях да го изрека, така че да прозвучи като комплимент – но все пак тя се изчерви от смущение, примесено с удоволствие. Е, може би ти не си единственият умник в нашата фамилия. Неусетно стигнахме до входа на парка. От будката излезе служителят и аз, за моя изненада, познах в него един от моите съученици от гимназията. Тогава беше един от най-харесваните от момичетата младежи. Дори и сега от него се излъчваше същата веселост и с нищо неоправдана самоувереност. Инстинктивно ме обзе срам, и набързо проверих мислено с какво може да ме компрометира, обаче той с нищо не издаде, че ме познава. Желая ви приятен ден, сър. Напредвахме в пълна тишина, сред огромния парк. Само двигателят на колата глухо боботеше под плътния покров от гъстите клони на дърветата, сплетени високо над главите ни. Пронизаме хладна тръпка, която навяваше униние. Сред дърветата сякаш се смалявахме още повече, изгубени сред тънещия в полумрак, хаос от буйна растителност и гниещи дънери. Стройният бук, редом до ниската смрадлика, следвани от кленовете, всичките надвесени над нас, сякаш ни принуждаваха да се възприемаме като загубили се сред гасталака хлапета, заловени в плен от виещите се диви лози и изпопадалите сред пъновете или върху тях пречупените клони. Помня, че веднъж при една училищна екскурзия ние стигнахме до най-издадения навътре в езерото, край на носа Пойнт Чипела, където сушата се врязваше толкова навътре в езерото, че създаваше иллюзията за последния отрязък от континента. Тогава се замислих за първите пришълци, за първите европейски изследователи, довлекли се чак до тук и как преди толкова много столетия са се озовали пред тази стена от непроходими гори, за да се почувстват едва ли не като същества, дошли от друга планета. Рита съзерцаваше замислено дърветата през своя прозорец. Тя беше наполовина извърната на седалката си, така че се виждаше само бузата й и дългия, небрежно спуснал се кичур от косата й. Ъгълът, под който я гледах, изведнъж ме накара да се почувствам напълно чужд. Мисля, че би трябвало по-често да идвам тук, след като хората толкова много говорят за това място. Изрече тя, да се любувам на птиците или нещо такова. Можеш да идваш да плуваш в езерото. Да, наистина. Отбих от главното шосе към чекалестия страничен път водещ към западния бряг. Там заварихме една двойка да се пече на слънце, въпреки че този ден в началото на юни все още бе доста хладен за слънчеви бани. После попаднахме на едно семейство, разположило се за пикник върху една от широките дървени маси, сковани до сами брега, изглеждаха блажено разпускащи, като че ли се намираха в някакво крайбрежно ресторанче. Задмина ги и спрях в най-отдалечения край на зоната за паркиране с гръб към езерото. От ляво бреговата линия се виеше плавно и небрежно до към дъщената пътека, стигаща чак до плажа пред Марси, но краят й се мержелееше неясно в далечината. Сега пред нас бе останало само притихналото езеро, разпростряло се в своята северняшка стоманено неподвижна синева, необятно като морето. Измъкнах една цигара от пакета си. Може ли една за мен? Рита се бе извърнала на седалката си и подложила единия си крак под другия. Не бива да пушиш, припомних и аз, но все пак и подадох една от моите. Пуша само когато съм нервна. А сега нервна ли си? Не зная. Погледна нататък към брега и изпусна тънка стройка дим. Там имаше някаква жена в торбести шорти и бандана около врата, която разпъваше плажната си кърпа като се наведе да я оправи върху пясъка, блузата и за миг се спусна надолу и разкри червеникавата цепнатина между гърдите й. Мисля, че когато ми позвани, се заредих с очакване, че ще поискаш да си говорим за нашата майка и за всичко останало. Всичко друго бях очаквал, само не и е това. Това хрумване ми се стори до толкова невероятно, че в първия миг не знаех как да отвърна скован, от боязан да не реагирам прибързано и недообмислено. В първия миг аз си представих как ще започнем разговора по тази мъчителна тема, как ще се старая да спечеля доверието й. Но в следващия се почувствах безкрайно неудобно, всичко ми изглеждаше напълно загубено, съсипано от нейния тъй ненадеен порив към доверие. Какво те кара да мислиш така, не зная, само се опитвам да си го представя какво е било. Не знаеш ли вече всичко за нея? Искам да кажа за това, което се е случило. Да, мисля, че ми е известно искам да кажа, че поназнайвам все пак това, онова, ама все ми се струва, че ти знаеш повече. Това, че тя знаеше нещо, май още повече влуши нещата и направи невъзможно говоренето на тази тема, освен само с най-общи и мъгляви описания. Как стигна до този извод, не зная, просто така стана. От това или онова насъбрах по нещо, макар да ми изглежда, че историята всъщност не е чак такава голяма тайна. Майка ми ми поразказа малко, не много обаче, а пък Елена винаги е обичала да разпитва хлапетата в училище, особено онези, италианците, та си мисля, че техните родители все са им споменавали по нещо. Пък и Леля Тереза. Леля Тереза ли? Какво? Да не е било още когато си била малка? Не, искам да кажа, че започна откакто взе да ме посещава. И за какво толкова си говорихте? Тя изведнъж стана много по-здържана, явно изплашена, че неволно се бе издала. Мислех, че знаеш. Понякога тя се отбива при мен, говоря за последните две години. Е, не много често, майче всичко на всичко три или четири пъти. От известно време обаче не е идвала. Кой знае защо това разкритие ме опари? Възприех като предателство това, че Леле Тереза с Кришо ме посещавала Рита, че го е вършила, докато аз нищо не съм знаел. Макар да бе точно в нейния стил да ги върши все такива, да се стреми всичко да поставя под своя контрол. Какво, да не би тя да се опитва да те върне отново в семейното лоно или нещо от този сорт, да те кръсти в правата вяра? Не. И защо? В какво да ме кръсти? Тогава какво точно ти разказа тя? Само за това, което се е случило и така нататък. И как се стигна до всичко това? Ти ли започна да я разпитваш? Не мисля, че стана така. Искам да кажа, че всъщност не си спомням точно как беше. Майче, тя бе тази, която поде темата. Предполагам, че не е искала да ме остави да си мисля, че майка ни е била някаква грешница или нещо такова, както я одумват хората. За кратко. И двамата останахме мълчаливи. Рита се помръдна и изпъна крака си, като инстинктивно придърпа полата към коленете си. Да не се разсърди нещо, защо да се сърдя? Не зная, но изглеждаш така, не зная как да го кажа. Неудобството се настани съвсем отчетливо между нас не бях очаквал да дойде момент, като този и въобще не бях подготвен за него. Направо он не мях, защото така и не успях да измисля версия за въпросните събития, която поне до някъде да звучи правдоподобно и да е годна за представяне пред Рита. А ти как сега се чувстваш след всичко това, доста странно бих казала. Отначало за мен беше като някаква игра да откривам все нови и нови събития. За мен поне новите, ала сега наистина не зная какво да мисля. Все едно, че няма нищо общо с мен. Искам да кажа, че вече не е както по-рано, когато нищо не знаех. Не е ли странно? Не, не е странно. Дори е съвсем нормално, бих казал. Сякаш между нас зейна някаква неприятна празнота. Все пак, ако някога поискаш да си поговорим отново за това, разбира се, и двамата ни споходи такова облегчение, заради взаимния ни отказ да разнищваме тези отдавна отминали събития. След едно толкова осезаемо отдръпване от парещата тема, че ни се струваше напълно невероятно отново да я подемем някога. Порастъпкахме се покрай брега. Още не бяха изчезнали следите от буйните пролетни ветрове и дъждове. Тук там се натъквахме на дървени отломки и на други отпадъци, довлечени от бурите, което придаваше на брега изоставен вид, независимо от всичките любители на пикници и слънчеви бани. Странно е, да. Наистина е странно как се случват нещата, подерита. Докато бяхме потънали в собствената си тишина, аз я чувствах безнадежно изгубена за мен, та сега тя ме изненада с този плах опит за близост. Имам предвид как ми се наложи да свикна да живея с семейство Амхърст и всичко останало, макар сега да ми изглеждаше толкова нереално. Във всеки случай, накрая май всичко се уреди. Да, и аз мисля така. Все пак всичко е наред. Не зная всъщност, но поне ми се струва, че понякога в мен има двама души или нещо такова. Толкова е различно всичко. Почувствах в себе си някакво охладняване към нея, може би просто защото се съпротивлявах срещу тази интимност, въпреки че съвсем доскоро именно за това бях жадувал. Добре ли помниш всичко, което си преживяла? Искам да кажа, от когато започна да живееш с нас, не зная. Пък и нали тогава съм била много малка. Но поне името и помня. Лелята Ормина. Тя беше добра. Дори по едно време вярвах, че ми е майка или нещо от този род. А после помня и Леля Тереза, разбира се, още откакто пристигна в стъклената къща. Много добре си спомням как тя постепенно свикна да ми чете приказки и това-онова, макар че първия път, като пристигна да ме види, едва ми разпознах обаче нейните спомени, за разлика от моите, не се оказаха заразени с тревога. Тя бе в състояние да си припомня някакво свое спокойно, дори приятно детство, когато е живяла леко и нищо лошо не се е случвало. Сигурно съм била голяма пакосница, каза тя. Не, ти наистина беше много тиха. Хеме, звучи смешно, защото аз не го помня така. Винаги съм мислела за себе си, че съм доста шумна или нещо от този сорт, просто не зная как да ти го опиша. Върнахме се в колата, предложих и цигара и за няколко минути пушихме мълчаливо. Рита остана загледана навън към мезерото и спаднала в някакво необяснимо за мен непоклатимо спокойствие. Господи, промълви тя накрая. Спомних си времето, когато директорът на училището, господин Пиърсън, те повика в кабинета си. Тогава бях уверена, че ти ще ме изобличиш в лъжа пред него. Тогава май на всичко съм гледала по-различно от сега. Размаха пръст във въздуха, имитирайки господин Пиърсън. Повече никакво размотаване из коридорите, момичета. Марш по стаите, веднага. Опитах се да изровя от паметта си спомените от онзи ден, но си спомних единствено досадното бръмчене в главата ми от стърженето на ногти по черната дъска. За какво си излагала тогава, ами за белезите ми и за други такива работи по тялото ми, Усетих как се изчервих. Тогава нищо не казах за това. А ти какво си очаквала да кажа? Но тя не ме разбра. Не зная. Но си мисля, че тогава съм очаквала ти да му кажеш истината, че съм си играла и така нататък. Какво искаш да кажеш? Искаш да кажеш, че не си знаел? За всички онези белези и останалото. Е, не за първите, защото тогава това тъкно започваше. Но след това ние свикнахме да разказваме на господин, и госпожа Амхърст, че съм ги получила от баща ти. Това бе хрумване на Елена, защото тогава тя все си мислеше, че за да мога да остана с нея при семейство Амхърст. А пък аз си мислех, че знаеш. В мен започна да се надига бясна ярост. Откъде бих могъл да зная? Ами, аз просто си мислех, че ти също би могъл да си го измислиш. Тя ми представи цялата история толкова невинно, като някаква безобидна постъпка, в която сме забъркани, и на която бихме могли дружно да се посмеем. Да не би да се разсърди сега, та тогава съм била съвсем малко дете. Не, не съм сърдит, но просто нямах представа, че някой може да измисли нещо толкова чудовищно. Че баща ми е бил чак такъв звяр. За миг останахме замрели сред напрегнатата, неловка тишина. Сега всичко пред мен се срути. Само до преди миг ми се струваше, че най-после сме започнали да се разбираме, но сега вече всичките ми надежди пропаднаха. Виж, много съжалявам, рекох накрая. Но поне очаквам всичко това да е било за добро. Потеглихме назад към дома на семейство Амхърст, без да разменим повече и дума. Гневът ми постепенно се стопи, за да остане само неудобството от мълчанието, което ни бе погълнало. Всеки момент ми се струваше, че повече никакво помирение между нас не е възможно. Когато спрях колата пред дома на семейство Амхърст, Рита първа заговори, Значи да очаквам, че когато се върна от Англия, ти ще си заминал за Африка. Говореше колебливо, като че ли очакваше да я поканя да ме изпрати на летището, но аз се престорих, че не се досещам и дори че съм си помислил точно обратното че тя самата предпочита да не идва на изпращането ми. Аз пък се надявам да пътуваш добре и всичко останало рекох. И ти, може би, ще си пишем писма или нещо такова. Ще бъде прекрасно. Тя смутено се наведе към мен и докосна бузата ми с усните си. Е, довиждане тогава. И макар, че през следващите дни стотици пъти ми се искаше до болка чак да и се обадя, дните отминаваха все те и смълчани, докато накрая денят на нейното заминаване дойде и отмина. 24 глава. Когато стана ясно, че във фермата не се нуждаят от мен, постъпих на работа, само за летния сезон, към една група, която се наричаше Италиански исторически комитет, и бе получила финансиране от правителствените институции с цел проучване на историята на италианските емигранти в Марси. Те бяха дали обява в рубриката за свободни работни места, в която се оточняваше, че са им необходими 4ма студенти, за да се свърши тази работа. И макар че на мен тази обява ми се стори до някъде съмнителна, все пак си подадох документите и заедно с още неколци на други кандидати бях поканен на интервю като кандидат за координатор на проекта. Комитетът формално бе подчинен на италианския клуб в Марси, така че бе уредено нашите интервюта да се провеждат в неговата заседателна зала. Без да се самоизтъква Коломба, секретарката на клуба, Тихо Мълкум ръководеше цялата дейност, като винаги бе удивително компетентна и ефективна. Но останалите членове на групата се оказаха крайно неподходящи, понеже бяха подбрани само застаряващи фермери и някакви напористи жени на средна възраст. Имаше само неколци на по-млади и по-добре говорещи хора, които вероятно държаха в комитета, само за да му придават по-голяма тежест. Ние още работим върху подробностите около плана за това как да организираме цялата работа. Каза ми един от тях. Имаме дори един университетски професор, който ще ви помага да се справите с изследванията председател на комитета беше Дино Манчини, син на стария емигрант Салваторе, Манчини от Вале Дел Соле. Този Дино беше с кръгло лице и с още по-закръглен корем, доста приветлив, но говореше много неразбираемо на английски и с това ме затрудняваше, защото често се впускаше в многословни обяснения. На мен поне ми приличаше на изисканите господа, които имат навика да сядат край масите по терасите на кръчмите в Рока Сека, претенциозни към всичко наоколо и снисходително дружелюбни, напомнящи за местното си влияние, само когато се налагаше да се прави разлика между тях и простолюдието. По време на интервюто ми, той не престана да ме гледа с необяснимо, поне за мен, бащинско великодушие. Сякаш бе решил да си затвори очите за някакъв мой очебиен недостатък. Сигурен съм, че умееш да говориш на най-мъчните италиански диалекти, но дано успееш да се справиш – и с най-трудния от всички, сицилианския, защото може да ти се наложи да се разправяш понякога и с сицилианци. Затова все пак те питам: Мислиш ли, че ще се справиш, искам да кажа. Само колкото да можеш да се разбираш с тях, защото зная, че си роден на юг, а може и в училище да си учил този диалект. Мисля, че ще успея да се справя. Но когато интервюто приключи, той заговори още по-разпалено. Инстинктивно отдавайки уважението си само на мен като към единствен мъж сред новите кандидати. Вие младите сте ходили на училище. Затова ние само ще ви дадем идеята, насоката де, ама вие, младите, ще трябва да решите кой ще е най-добрият начин за осъществяването й. Ние смятаме, че може би тъкмо онези, които първи дойдоха тук, ще бъдат най-полезни за клуба и за всичко останало. Какъвто и начин да измислите за справяне с задачата, все ще е за добро. Всички тези къщи по брега на езерото, например, по времето, когато моят старец е пристигнал тук, доста преди войната, са били 100% собственост на англичаните. А ето, че сега всички принадлежат на италианци. Това, което имаме предвид, обади се единият от младежите, нагърбил се с ролята на преводач на останалите, неспособни да схванат какво им говори толкова забързано Дино Манчини, е някаква книга. Която да бъде издадена в чест на столетието. Историческа книга, започваща с разказите за преживяванията на първите италиански заселници по тези места, с стари фотографии и с други подобни архивни материали. Само, че не бива да очаквате ние да я напишем. Благоразумно се намесих аз. Написването им може да отнеме години. Ще се справим, закани се Дино. Това ми изглежда като задача, достойна за професора. Той ще напише книгата, а за вас, младежи, ще останат само предварителните проучвания. Не бях споменал пред баща ми, че се нагърбвам с тази работа, но той по някакъв начин бе узнал, че са ме наели и накрая не можахме да избегнем разговора по темата. И двамата бяхме навъсени, принудени да потискаме любопитството си, неговото към моя нов ангажимент, а моето към неговата евентуална реакция. Не бива да се забъркваш в тази работа с писането на книга за миналото ни тежко заговори той. Всичко това е само политическа игра. Ама ти не си дорасъл да проумееш какво са замислили Дино Манчини и неговата банда. Само, че аз никакъв заговор не виждах, пък и нашата група ми се струваше прекалено лекомислена за нещо подобно. Не зная, на мен поне ми изглежда, че всичко е наред. Да, с всички тези хлапаци, дето са ги насъбрали, за тях винаги всичко е прекрасно, понеже вечно се опитват да изглеждат като голямата работа в представите на всичките останали италианци тук. Не бих казал, че Коломба е като другите, ама те не знаят какво се крие зад цялата тази шумотевица, а изпълняват сляпо само той, което Дино Манчини им нареди. Както и да е вече е твърде късно, понеже потвърдих, че ще участвам в проекта. Хеме, да, е, поне ще видиш как стават тези работи. Още от началото казах, че те са длъжни да привлекат всички тукашни италианци, а Мадино Манчини най-нахално налага собствените си идеи, та да може да вдигне шум до Бога, че неговата фамилия била сред първите пристигнали някога тук. Така накрая се оказа, че неговата съпротива срещу идеята на проекта бе изцяло на лична основа. И той просто се придържа сляпо към своя специален морален кодекс. Нашата група най-после се събра, заедно с членовете на комитета, и нашия вечно отсъстващ до сега консултант, професор Мариани, току-що завърнал се от посещението си в Италия и все още под влиянието си на впечатленията си от там. Очаквах да видя типичен педант с мършава фигура и изпито лице, снисходително благоволяващ да сподели съвършенството си с околните, ала вместо това Мариани изглеждаше по-скоро преливащ от щедра строяща жизненост, достигаща до хаотичност дори. Целият подвластен само на емоциите и поразяващ с простодушната всеотдайност. Заварих там един различен свят. Да, напълно различен, ако не обръщаме внимание на проблемите, които винаги са били типични за юга на страната. Развиват се модата, технологиите, изкуството, всичко процъфтява. Но най-удивителното е това, че страната придобива социалистически облик с безплатно здравеопазване и с всичко останало. Работниците имат право на ефтини курорти в планините, на лечение в балнеосанаториумите. санаториумите. Всичко им е платено предварително. Не зная дали е точно така, веднага му възрази Дино Манчини. Не съм видял с очите си той, дето ми го описваш. Но всеки път, щом разтворя който и да е италиански вестник, виждам само, че правителството отново ще го сменят. Ама това не е най-важното. Администрацията управлява страната, а не политиците. Ако има стабилно управление поне за 5 години, администраторите ще сменят всичко в ръководството на държавата. И този прогрес няма да има край. Накрая се оказа, че именно Коломба бе тази, която успя да ни принуди да се съсредоточим върху това, което ни бяха наели да вършим. Получи се недоразумение относно това, каква да бъде ролята на професора. Може би има някаква грешка, защото не мога да потвърдя категорично какво точно ще успея да свърша. Проектът е чудесен и трябва да се осъществи, но ние трябва да говорим тук за дългогодишна работа, ако искаме всичко да се изпипа, както е редно. Ще са ми необходими доста средства, а ще трябва също за дълго да се откъсна от преподавателската си дейност. Според мен обаче, прекъсна годино манчини, всичко вече е уредено. Не е Дино, опроверга го Коломба. Може би тъкмо това не е доизяснено. Професорът каза, че ще подпомага студентите да започнат проучванията и това е всичко. Но виж, книгата, добави той, това вече било съвсем друга работа, защото първо трябвало да се съберат парите и едва след това всичко да се оточнява и решава. Заговорихме за това как да извършим проучванията. Подозренията на баща ми сега изглеждаха необосновани. Професорът искаше от нас да интервюираме всеки италианец, живеещ в областта. За да събираме сведения за две, дори за три поколения назад. Ако започнат така да действат, ще трябва така и да продължават до края на проекта, отбеляза един от членовете на комитета. Не искаме хората да разправят за нас, че сме обсебили цялата дейност. Ние не твърдим това. Може би ще се намерят хора, които да не желаят да ни подкрепят. Това ще е техен проблем, защото не можем на сила да ги принуждаваме. Не зная. Зная само, че сме длъжни да действаме внимателно. Заяви Диноманчини. Например, не искаме сицилианците да се оплакват, че сме ги пренебрегнали. Добре де, да не би вече да са ти казали нещо подобно. Не, не, не твърдя, че съм чул нещо подобно. Просто само така го отбелязвам. Ама нали тъкмо му това, и аз ти говоря, че трябва да положим усилия. Иначе как можем да ги принудим? Изглеждаше сякаш не сме напреднали в осъществяването на плана, повече отколкото в начало на обсъждането. Това, с което трябва да сме наясно, попитах го аз накрая, е за какво точно да ги разпитваме. За всичко. Веднага ми отвърна професорът. Не само за това от кога живеят тук, но и дали им харесва какво им харесва и какво не, как са живели, с какво са се прехранвали, кой ги е управлявал, кои кметове и старейшини, кое правителство или пък може би администрацията на Мусолини. Ама за какво ни говори той, провикна се зад него на някакво неразбираемо италианско наречие, един от по-старите членове на комитета. Какво общо има Мусолини с всичко това? Обаче професорът веднага схвана в какво го опрекват. А, да, ама само не ми разправяйте, че хората не харесват Мусолини. Той си остава герой в Южна Италия. В повече от тамошните села не са виждали действащо училище след падането на Мусолини. Вижте какво, господин професор, намеси се Дино Манчини няма нищо лошо в това да си говорим тук за старото ни отечество и така нататък. Ама нали не искаме да се създава впечатление като от онова предаване по радиото преди няколко години, посветено на живота в селата и на други подобни теми. Доста хора се разсърдиха тогава, вие ги знаете как стават тези работи, все едно да се изпикаеш в конюшнята и такива мити други бели. Не отричам, че тук сега всичко е доста по-различно ама това не е от нещата, които се опитваме да постигнем. Това, което сега трябва да решим, отсече на края Коломба, е какво да представлява тази книга. Може да посветим по една глава на всяка тема, като например една глава за столетието на канадската независимост, друга глава за старото ни отечество, трета за пътуванията до там, а може би няма да е зле да се каже нещо за религията или културата горе-долу за такива неща. Каква култура? обади се някой отзад. Тук няма култура. Тук всички сме само фермери. Какво искате да кажете с това, че няма култура? Ядоса се професорът. Ами агрикултурата, забравяйте, че говорим за една от основните форми на цивилизацията. Стана късно. Накрая бе решено изследователският екип да състави списък с въпроси по собствена преценка. А после пак да се съберем и да ги обсъдим с професора, преди да продължим нататък. Обадете ми се от дома удобно е по всяко време, но след сряда. Междувременно аз се заех да прегледам в библиотеката юбилейния сборник, публикуван при отпразнуването на столетието на канадската независимост. Съдържаше най-вече фотографии, оградени с овални очертания миниатюрни портрети на съответните личности, както и фотокопия на изрезки от стари вестници. Историята на този път от света безпрекнато подредена, строго, хронологично – за да се отличават от пръв поглед старите фамилии на местните кореняци от съвсем непознатите пришълци. Представляваше дълга поредица от строго гледащи лица на личности, носещи трудни за произнасене през витериански имена. Имаше пожълтели от времето снимки на сгради и градски изгледи, променени в последствие в хода на времето, или пък оставащи си все същите, сякаш градът е криел в себе си като зародиш собственото си бъдеще. Още на пръв поглед този юбилеен сборник – Предизвика искреното ми очудване, понеже беше невъобразима смесица от най-разнообразни сведения. Но аз постепенно започнах да разкривам очертанията на някаква смътна линия на повествование, която започваше от забуленото в митове и легенди далечно минало, преминаваше през епохата на индианците, през първите десетилетия на заселничеството в този край, когато той е бил още съвсем див за да се продължи с портретите на бащите основатели на града и първите предприемачи в него, докато се достигне до по-новите времена, когато броят на хората по снимките до толкова се увеличаваше, че вече нямаше място да се изписват имената им, десетки си вобради лица, в последствие отстъпващи местата си на първите сформирани групи, които на свой ред бяха изместени от институциите. Общият тон се подчиняваше на бавния, но неумолим и неизбежен прогрес, за да се стигне до високото ниво, осигурявано в днешно време. Това е било виждането за развитието на града на Томас Талбът, който преди един век властвал над обширната пустош, наричана Марси. За него тя по-скоро била нещо като лично владение, потънало в дрямка, докато шепа хора си устроивали тук свой истински персонален рай, та така постепенно се стигнало до завидното благосъстояние в днешно време, което може би представлява символично завръщане към онзи първоначален рай, който Талбът си въобразявал, че е открил.